Глава 11. На този полет предлага ли се храна? Попита Джо Дзавала. Кърт се засмя на оплакването на Джо. Двамата седяха заедно с Лейлани в пътническата кабина на един хеликоптер Bell Jet Ranger. На 1500 метра под тях блестеше повърхността на Индийския океан. Можеха да различат вълните, но не и движението им. Сякаш се взираха в картина. Ама съвсем сериозно, добави Джо. Умирам от глад. Пилотът, британец на име Найджел, погледна към Джо. С какво си мислиш, че летиш, приятел, с проклетите British Airways ли? Джо насочи вниманието си към Кърт. Искам да подам оплакване до ръководителя на тази експедиция. Не трябваше да пропускаш закуската, отговори назидателно Кърт. Ами, никой не ме събуди. Повярвай ми, опитахме, оправда се Остин. Трябваше да ми дадеш да наглася алармата ти на режим сирена. Или да донеса истинска. Джо се облегна назад. Това е ужасно. Първо не ми достигаше сън, а сега умирам от глад. Какво следва? Китайско мъчение с вода? Кърт знаеше, че оплакванията на Джо бяха по-скоро начин да убие времето, въпреки че годините, прекарани заедно, го бяха научили, че Дзавала може да яде като разпран, без да качи нито килограм. С подобен бърз метаболизъм беше напълно възможно да пребледне и припадне след цял ден без храна. Остин насочи вниманието си напред. Е, насладете се на гледката, каза той. Акватера е на 2 часа под нас. От 7 км разстояние островът приличаше на огромна нефтена платформа. Докато се приближаваха им стана ясно, че конструкцията на Марчети беше наистина гениална. 150 метра широк и висок почти 600 метра, изкуственият остров Акватера беше истинска наслада за окото. Подобно на много плаващи градове, изобразявани от футуристични архитекти, той имаше форма на сълза. В единия край се стесняваше и образуваше връх, а в противоположния беше извит и широк. Невероятно! Прошепна Лейлани. Това нещо е огромно! Възкликна пилотът. Надявам се там долу да има и ресторант, не се стърпя Джо. Кърт се засмя и погледна към Лейлани. Добре ли си? Тя изглеждаше замислена и непоколебима, сякаш беше готова да влезе в битка. Лейлани кимна, но Кърт усети, че и се иска да е някъде другаде. Той реши да я разсее като и разкаже за острова. Виждаш ли пръстена около него? Попита той. Да, каза тя. Това е вълнолом, направен от стоманени бариери. Те лежат върху мощни хидравлични бутела. Доколкото чух, когато ги блъсне мощна вълна, те отстъпват назад и поемат силата на удара подобно на амортисьори. А когато вълната се отдръпне, се връщат в начална позиция. А какво е онова нещо от другата страна? Попита тя и посочи напред. Кърт погледна в посоката, към която се взираше Лейлани. Един изкуствен плаж беше разположен в вдлъбнатина в корпуса с формата на полумесец. На това място вълноломите се застъпваха, но между тях имаше пролука. Няколко малки лодки и един хидроплан с 2 двигателя стояха завързани за кея. Прилича на залив, каза Остин. Всеки остров трябва да си има пристанище, добави Джо. Може на плажната алея да има ресторанти. Никой не може да те обвини, че не си постоянен, засмя се Кърт. Хеликоптерът се завъртя и започна да се спуска. Кърт чу как Найджел говори с диспетчера по радиото. Той погледна назад към острова. Големи части от него все още се строяха. Стоманените скелета го потвърждаваха. Други изглеждаха почти завършени, а задната част беше напълно готова, включително 20-етажни постройки с формата на пирамида. Между тях беше монтирана площадка за кацане на хеликоптери. Възможно ли е човек като него да има пръст в това, което се е случило с брат ми? Всички следи водят към него, каза Кърт. Но този Марчети има всичко, зачуди се тя. Защо му е да прави нещо толкова ужасно? Ще се опитаме да разберем. Тя кимна, а Кърт погледна през прозореца. Докато хеликоптерът се завърташе, той забеляза няколко високи бели постройки, които се издигаха от двете страни на острова. Те бяха най-широки в основата си и постепенно се стесняваха към върха. Напомниха му за огромни опашки, свалени от бракувани самолети Боинг 747. Той бързо разбра защо. Това бяха механични платна, проектирани да улавят вятъра. Кърт видя как леко се завъртат в синхрон. В центъра на острова се виждаше зелен правоъгълник, покрит с дървета, трева и хълмове. Напомни му за Сентрал парк в Ню Йорк.
От двете му страни имаше дълги, широки ивици земя, на които май отглеждаха пшеница. Няколко реда слънчеви панели отразяваха слънцето в далечния край на правоъгълника. Имаше и няколко големи вятърни мелници. Перките им се въртяха с достолепна грациозност. Найджел се обърна към Кърт. Не ни разрешават да кацнем. Кърт очакваше това. Той се пресегна и натисна едно копче. На опашката на вертолета беше монтирал кутия, от която започна да излиза черен дим. Съмняваше се, че ще заблуди някого задълго, но нищо не пречеше да опита. Изглежда имаме авария, каза той. Предай им, че нямаме друг избор, освен да кацнем. Иначе ще се разбием. Докато пилотът предаваше съобщението, Кърт се усмихна на Лейлани. Сега ще трябва да ни позволят да се приземим. Винаги ли си толкова изобретателен? Попита тя. Отговори Джо. Доколкото знам, нашият Кърт е бягал от училище и е подписвал сам извинителните бележки. А когато благоволявал да се завърне след своето заболяване, карал учителите да му се умилкват. Лейлани се усмихна. На това му казвам находчивост. Джетрейндърът се насочи към площадката, която висеше между двете сгради с форма на пирамиди. От опашката му продължаваше да излиза пушек. Спускането беше гладко, дори прекалено гладко. Погрижи се да е достоверно, каза Кърт на пилота. Той кимна и дръпна ръчката. Хеликоптерът започна да се тресе, сякаш имаше някаква повреда. След това го стабилизира и го приземи безопасно върху големия жълтна. Кърт свали слушалките, отвори вратата и слезе от машината. След това се протегна и се огледа. Сякаш се намираха в ресторант на върха на някое високо здание, от който се разкрива най-хубавата гледка в града. Платната, които беше видял, бяха високи поне 30 метра. Върху тях имаше ярко синя ивица и надпис Акватера. Във въздуха се носеше аромат, но той беше толкова не на място, че на Кърт му отне известно време да го разпознае, прясно окосена трева. Към него се приближаваше фигура, която също изглеждаше не на място, мъж, облечен в оранжеви панталони, сива риза и дълъг лилав халат, украсен с зелено-син индийски десен. Много приличаше на Ело от Марчети и до някъде на Пълн. Гъстата кафява брада на лицето и кръглите слънчеви очила с червени стъкла завършваха умопомрачителния туалет. Слаб мъж с сламено руса коса вървеше след него. Беше облечен в костюм и изглеждаше ядосен. Господин Марчети, не бива да поздравявате тези хора, заяви твърдо мъжът. Те нямат право да кацат тук. Кърт погледна към костюмаря. Имаме повреда в двигателя. В много удобен за вас момент. Кърт се усмихна. Така е. За късмет, вашият остров беше точно под нас. Това е лъжа, каза мъжът. Те очевидно са дошли да шпионират или да се опитат да ни направят проверка. Марчети поклати глава и се обърна към помощника си. Той хвана здраво ръцете на мъжа, подобно на пастор, който се опитва да излекува няколко. Натъжавам се, започна Марчети, наистина се натъжавам като си помисля, че съм те направил такъв параноик, но не съм ти дал мъдростта, от която се нуждаеш, за да разсъждаваш ясно. Блейк Медсън, каза той и насочи вниманието на помощника си към Кърт. Това не е човекът. Този господин дори не прилича на човека, който идва с лодки и кораби, донася оръжия и е придружаван от адвокати и счетоводители. Човекът не носи ботуши и не води красиви млади жени с себе си. Докато говореше, Марчети помогна на Лейлани да слезе. Извинете, каза Кърт. Но какви ги дрънкате? Говоря за данъчния инспектор, приятелю, каза Марчети. ДСС, различни европейски еквиваленти и жители на една изключително досадна южноамериканска страна, които смятат, че им дължим нещо. Данъчната служба на САЩ, каза Кърт. Защо се притеснявате от тях? Защото не могат да схванат идеята, че аз вече съм извън техния свят и затова по никакъв начин не съм част от паричния им приход, нито пък съм под каквато и да било форма заинтересован от техните така наречени услуги. Марчети сложи ръка на рамото на Кърт и го поведе напред. Това е моето царство. До тук ми струва 1 милиард долара. Моя собствена тера фирма. Само че не е фирма. Каза той, объркан от собствените си думи. Тя е аква. Тера аква. Или по-точно акватера. Разбирате ме, нали? Не точно, отвърна сухо Кърт. Инспекторът нарича острова кораб.
твърди, че трябва да плащам данъци, такси за регистриране и за страховка, да спазвам правилата на Агенцията за безопасност и здраве при работа, като и да не преча на техните инспекции. Те твърдят, че това е носът. Аз им отговарям, че се намираме на остров, а онова там е неговият край. Кърт погледна Марчети. Ако искате го наречете планетата Марс. Все ми е едно. Не съм от ДСС или от друга организация, която иска да ви обложи с данък или да постави под въпрос вашия суверенитет и здрав разум. Но аз съм човек с проблеми с достатъчно разум, за да си помисля, че вие сте причината за него. Марчети го погледна изненадано. Аз. Проблем. Тези две думи рядко могат да се използват заедно. Кърт го фиксира с поглед, докато Марчети не спря да нервничи. Какъв проблем? Попита милиардерът. Остин извади от вътрешния си джоб една запушена стъкленица, която Гамей му беше дала. В нея имаше мътна смес от утайка, вода и микророботи. Миниатюрни машини, каза той. Проектирани от вас, създадени да правят незнайно какво и намерени върху една полуизгоряла лодка, чието тричленен екипаж е изчезнал. Марчети взе стъкленицата и свали розовите си очила. Машини. Микророботи, повтори Кърт. В тази стъкленица. Кърт кимна. Конструкцията е ваша. Освен ако някой друг е попълвал патент из ваше име. Не е възможно. Марчети изглеждаше искрено озадачен, но Кърт трябваше да е сигурен. Тук разполагате ли с оборудване, което може да изследва пробата? Марчети кимна утвърдително. Тогава да отидем да я проверим и да разсеем всяко съмнение. 5 минути по-късно, Кърт, Джо и Лейлани слизаха с асансьора до главната палуба. Марчети я наричаше нулева, защото тези под нея бяха с отрицателни номера, а над нея с положителни. После стигнаха до няколко паркирани колички за голф, седнаха в една от тях и потеглиха към носа на острова. Медсън не се качи с тях, а Найджел остана на площадката и се преструваше, че поправя нещо по хеликоптера. Островът изглеждаше почти изоставен. От колко души се състои екипажът ви? Попита Кърт. Обикновено от 50, но този месец на борда работят само 10-ма. 50. Кърт очакваше да чуе 1000. Той се огледа. От различни места се дочуваше шум от строителни работи, но Остин не виждаше нито един работник, нито чуваше гласове. Кой работи тук? Всичко е автоматизирано, отговори Марчети. Той спря количката до една строяща се част от острова и посочи. Кърт проследи ръката му и видя да падат искри от нови заварки, чу шум от забиване на нитове и въртене на пневматични отвертки, но не забеляза никого. След малко нещо се раздвижи. Един обект с големината на прахосмукачка с 3 ръце и оксижен, монтиран на 4-та, се движеше по една стълба. Машината правеше същите странни резки движения като роботите на поточните линии. Може да са прецизни, помисли си Кърт, но им липсва стил. Машината довърши заварките, прибра 2 от ръцете си и се закачи за стълбата. След това започна да се издига с помощта на моторизирана щипка. Щом достигна палубата, на която се намираше Кърт, се откачи и забърза надолу по пътя. Една по-малка машина я последва. Това са моите работници, каза Марчети. Имам 1700 работа с различна големина и дизайн. Те вършат по-голямата част от строителните работи. Свободни роботи, отбеляза Кърт. Да, могат да ходят навсякъде из острова, похвали се Марчети. Малко по-надолу по пътя, към роботите се присъединиха няколко други и образуваха малък конвой, който отиваше в неизвестна посока. Сигурно е време за почивка, каза Джойс и Скикоти. Всъщност, да, каза Марчети. Те са програмирани да следят собствените си енергийни нива. Щом батериите им се изтощат, отиват до местата за зареждане и се включват. Щом са готови, се връщат на работа. Тук тя никога не спира. Ами ако стане злополука? Попита Джо. Ако се повредят, изпращат сигнал за помощ и други роботи идват да ги вземат. Закарват ги в работилницата, където ги поправят и ги връщат обратно на работа. Кой им нарежда какво да правят? Попита Кърт. Една основна програма ръководи всичко. Роботите получават инструкциите си чрез безжична връзка и докладват за изпълнението на централен компютър, в който се пазят всички данни и чертежи на акватера. Той следи всичко и може да прави корекции. Друга група от по-малки роботи проверява качеството на свършената работа.
Роботи, контролери, каза Кърти за малко да се разхили. Да, отвърна Марчети, в общи линии, но между тях и работниците няма никакво напрежение. Марчети отново включи количката за голф и няколко минути по-късно групата стигна до лабораторията. В обширното помещение имаше фотоилист тапицерия от светла кожа, стоманени стени, по които се забелязваха следи от конденс и мигащи компютърни екрани. Те бяха навсякъде. Мека синя светлина проникваше през огромен кръгъл прозорец. От другата страна на стъклото танцуваха риби. Намираме се под ватерлинията, забеляза Кърт, докато гледаше през гигантското стъкло. На цели 6 метра, обясни Марчети. Намирам светлината успокояваща и предразполагаща за мислене. Но очевидно не предразполага към подреденост, Кърт критично огледа царящата наоколо бъркотия. Навсякъде бяха разхвърляни буклуци, дрехи и табли за хранене. Няколко десетки книги лежаха на една маса, някои отворени, а други затворени и натрупани като кулата в Пиза. В единия ъгъл на стаята стояха 3 изключени робота, заварчици. Подреденото бюро е знак за нездрав ум, каза Марчети и внимателно взе капка вода от пробата и я постави върху едно стъкълце. След това занесе стъкълцето до една голяма машина, която я пое и забръмча. Това значи, че вие сте един от хората с най-здрав ум наоколо, измърмори Кърт. Премести купчи на листове от един стол и седна. Марчети не обърна внимание на коментара му и се обърна към машината. Няколко секунди по-късно, върху екрана над бюрото му се появи снимка на водната капка. Увеличи. Нареди Марчети. Очевидно говореше на апарата. Изображението се промени няколко пъти и накрая заприлича на сателитна снимка на островна верига. Отново. Нареди той на компютъра. Фокусирай част 142. Увеличение 1100. Машината забръмча и на екрана се появи ново изображение. Този път се виждаха 4 от малките паякоподобни създания, събрани около нещо. Долната челюст на Марчети увисна. Увеличете още, каза Кърт. Очевидно притеснен, мъжът седна пред компютъра. С помощта на мишката и клавиатурата, той увеличи образа. Един от паяците изглежда, че се движеше. Не може да бъде. Промълви Марчети. Познати ли ви са? Като отдавна изгубени деца. Идентични са с моя конструкция, но... Какво? Но не може да са мой. Започна се, каза Кърт. Той очакваше да чуе най-различни оправдания и приказки за предохранителните мерки. Защо не могат да са ваши? Защото не съм ги създал. Кърт не очакваше такъв отговор. Те се движат, забеляза Лейлани и посочи към екрана. Марчети се обърна и отново увеличи образа. Хранят се. Как така се хранят? С какво? Елуот се почеса по темето. Малки органични протеини, каза той. Защо някакъв миниатюрен робот ще иска да яде органична молекула? Защото е гладен, отговори Марчети. Той обърна гръб на машината. Извинете, че ви питам, но как може един робот да изпитва глад? Продължи Кърт. Тук, на моя остров, големите роботи се включват в електрическата мрежа. Но ако искате да ги направите независими, те трябва да могат да се зареждат по някакъв начин. За тези, малките, има няколко варианта. Линиите по гърбовете им, които приличат на микрочипове, всъщност са слънчеви колектори. Но тъй като независимият робот има и други нужди, той трябва да може да се храни от околната среда. Ако тези микророботи са създадени по моя конструкция, би трябвало да могат да поглъщат или абсорбират органични хранителни вещества от морската вода и да ги разграждат. Също така да са способни да преработват разтворени метали, пластмаси и други неща, които откриват в морето и да ги използват за храна и размножаване. Този разговор става все по-объркан, каза Кърт. Обяснете ми как става това. И не ми изнасяйте лекция за птичките и пчеличките. До сега не съм чувал за машини, които се размножават. За да може един робот да свърши някаква полезна работа, в него трябва да е заложена нуждата да създаде потомство. Кърт пое дълбоко дъх. Поне получаваха някакви отговори, въпреки че не хареса това, което чу до сега. И за каква полезна работа сте проектирали тези неща? Първоначалната ми идея беше да ги използваме като оръжие срещу замърсяването на океаните, започна Марчети. Да ядат буклуците. Предположи Кърт. Не само, продължи мъжът. Да ги превръщат в ресурс. Помислете,
Моретата буквално се задушават от буклуци. Проблемът е, че дори на места като голямото Тихоокеанско бунище Звезда, отпадъците са толкова разпръснати, че е икономически нерентабилно да бъдат почистени. Освен ако инструментът, който се използва за премахването им, не се храни с тях, като така ги превръща в източник на енергия, който го задвижва. Звезда Great Pacific Garbage Pulk, място в Тихия океан, където се събират предимно пластмасови отпадъци, които не се разлагат, а просто се раздробяват на все по-малки парченца. Бунището се е образувало заради няколко въртящи се подводни течения и се разпростира на милиони квадратни километри в Тихия океан. Б. П. Р. Той махна към екрана. За да постигнем това, аз проектирах независим самовъзпроизвеждащ се микроробот, който може да живее в морска вода, да плува докато намери пластмаса или друг буклук и щом го открие, да го изяде. Веднага щом тези създания открият източник на храна, използват вторичните продукти и металите в морската вода, за да се копират. Вуала! Възпроизвеждане, но без забавната част. Кърт винаги се е ядосвал от световното нежелание да се направи нещо, за да се спре замърсяването на океаните. Те произвеждат почти 3/4 от кислорода, който дишат хората и 1/3 от храната. И въпреки това тези, които замърсяват, се държат така, сякаш това не ги засяга. И докато не остане дори една риба или докато кислородът не свърши, едва ли някой щеше да направи нещо, защото просто не е икономически целесъобразно. По някакъв странен начин, решението на Марчети криеше известна елегантност. След като никой не иска да вземе мерки за решаването на проблема, той е предложил начин да се изчистят океаните без другите да си помръднат пръста. Джо също мислеше така. Планът ви е гениален. Но и откачен, добави Кърт. Ще се изненадате колко често двете неща вървят ръка за ръка, усмихна се Марчети. Но истинските луди не правят нищо. Всъщност, те изсипват милиарди тонове пластмаса и буклук в океаните, които изхранват половината планета. Можете ли да си представите всеобщото недоволство и възмутените викове, ако кехлибарените вълни на житата се покрият с запалки, пластмасови бутилки, рибарска корда и счупени детски играчки? Точно това правим с океаните. И става все по-страшно. Съгласен съм, каза Кърт, но да пуснеш някакви самовъзпроизвеждащи се машини в океана и да се надяваш всичко да свърши добре, не е най-рационално решение. Марчети се облегна назад и май беше напълно съгласен с казаното от Кърт. Всички бяха на вашето мнение, затова и не пристъпихме към производството им. Тогава как тези неща са се озовали на лодката на брат ми? Попита Лейлани без заобикалки. Кърт погледна Марчети и зачака отговор, но такъв не последва. Погледът му беше прикован в полинезийката. В очите му се четеше страх. Кърт се обърна и разбра защо. Лейлани държеше компактен автоматичен пистолет. Цевта му беше насочена право към гърдите на Марчети. Глава 12. Кълна се, каза Марчети и инстинктивно вдигна ръце, не знам как са попаднали на лодката на Брадви. Кърт застана между Лейлани и милиардера. Свали оръжието. Защо? Попита тя. Защото той е нашата връзка с истината, натърти Остин. Ако го убиеш, никога няма да разберем какво се е случило. Колкото и тъжно да звучи, после ще се погрижа да те вкарат в затвора. Но той е създал онези машини, не се предаваше тя. Сам го призна. Не се налага да стигаме по-далеч. Кърт я погледа в очите. Надяваше се да види страх, колебания и нервност, но те излъчваха само студенина и гняв. Махни се от пътя ми, Кърт. Омръзнало ти е да бъдеш сама. Каза той, повтаряйки думите и от онази вечер в хотела. Ако дръпнеш спусъка, ще изпиташ самота, каквато не си подозирала, че съществува. Той е убил брат ми и ако не ни каже защо, ще си отмъстя, рече твърдо тя. Моля те, махни се от пътя ми. Кърт не помръдна. Чуйте ме. Каза нервно Марчети. Нямам нищо общо с смъртта на брат ви. Но мисля, че мога да ви помогна да откриете виновника. Как? Попита Кърт. Като проследя тези, които имат познания по въпроса и са наясно с процеса, обясни Марчети. Очевидно не можеш да вземеш отвертка и електрожен и да сглобиш подобни машини. Това е изключително сложно начинание. Трябва да е замесен някой, който има връзка с първоначалната конструкция. Докато Марчети говореше, Джо мина зад гърба на Лейлани, по-тих от котка. Продължете, Марчети, каза Кърт.
Има около 9 или 10 души, които познават голяма част от системата, запелтечи той, но само един знае толкова, колкото и аз. Името му е Отеро. Той се намира тук, на острова. Лъже! Извика Лейлани. Опитва се да прехвърли вината на някой друг. Докато Лейлани говореше, Джо скочи върху нея. Тя изпусна пистолета и той изви ръката и зад гърба в болезнена хватка. Чу се силен трясък и Кърт помисли, че пистолетът е гръмнал. Добре ли са всички? Марчет и кимна, Джо направи същото, а Лейлани изглеждаше ядосана, но невредима. Какъв беше този шум? Попита Кърт. Никой не знаеше, но последва повторен трясък и Кърт забеляза движение в задната част на тъмната лаборатория. След това усети пърлива миризма на изгоряло. Роботите, заварчици се бяха включили. Те се раздвижиха, събаряха всичко по пътя си, а между ръцете им проблясваха сини дъги от плазма. Кърт се обърна към Марчети. Нека позная, каза той, Отеро е главният ви програмист. Ело откимна. Имам усещането, че ни е наблюдавал. Роботите, заварчици се насочиха към групата. Два от тях имаха малки вериги, подобни на тези на танковете. Краката на третия приличаха на ногти, които стържеха по металната палуба. Джо пусна Лейлани. Тя се обърна към Кърт и се извини. Много съжалявам, аз просто... Няма нужда, прекъсна я Кърт, без да изпуска от поглед машините. Марчети се втурна към херметическата врата. Той завъртя и дръпна дръжката, но тя не помръдна. Пазете се! Извика Джо. Един от роботите се беше насочил към Марчети и направо летеше върху своите вериги. Едната му ръка беше протегната към Елуд, а от другата излизаше изкряща бяла плазма. Марчети залегна и се опита да се скрие. Машината го проследи и започна отново да го приближава. Кърт потърси с поглед пистолета и го мерна в другия край на помещението. Опита се да стигне до него, но в този момент се включи четвърти робот и препречи пътя му. Остин отстъпи и застана зад дивана. Джо и Лейлани също направиха няколко крачки назад. Как работят? Извика Кърт. Единият от роботите беше стигнал до масата и я разряза на две с вградения си циркуляр. Автономно или ръководени от разстояние, отговори Марчети. Вместо очи имат миниатюрни камери. Машините се клатушкаха към тях като упоени животни. Всеки път, щом достигнеха нещо твърдо, електрическите им мотори се завъртаха и щипците им се разпъваха. Един стол полетя във въздуха, а диванът беше запален от горелка. Кърт забеляза, че движенията им бяха странни, но през цялото време само по една от машините правеше нещо необичайно. Възможно ли е Отеро да ги командва от разстояние? Марчети кимна и Кърт се обърна към Джо. Сега е добър момент да предложиш нещо. Бих ти казал да им дръпнем шнура, отвърна Джо, но предполагам, че имат акумулатори. Той грабна един стол и го запрати към най-близкия робот, който отстъпи леко от удара, но като цяло не личеше да го е усетил. Кърт беше стигнал до мястото, на което се намираше Марчети. Джо и Лейлани стояха малко по-далеч. Но изглеждаше, че машините, или Отеро, се опитваха да ги събират заедно. Кърт се опита да пробие надясно, но единият от роботите го спря със своята горелка. Той тръгна в другата посока, разчитайки на бързината си. Машината се завъртя и изстреля още една ослепително ярка струя плазма, но Кърт вече беше близо до робота. Той почувства топлинната вълна, но не пострада. Вкопчи се първото нещо, което успя да достигне с ръцете си по корпуса на робота и започна да го дърпа, докато не го счупи. После откри нещо, което приличаше на камера и го струши. Горелката отново се включи на драмото му. Тези неща имат ли копче за изключване? Извика той. Не, отвърна Марчети. Не съм си представил, че ще се наложи да ги спирам ръчно. Предполагам, че сега вече си представяте. Кърт се пресегна към три хидравлични мъркуча, които беше забелязал, но получи удар в гърдите и полетя назад. Някакъв чук, с който роботът забиваше нитове, се беше протегнал и го беше ударил в ребрата. Кърт падна по гръб и в същия миг видя как втората машина лети към него с включен циркуляр. Той се претърколи и се озова до големия овален прозорец, зад който се виждаше тюркоазното море. И Марчети беше там, Джо и Лейлани се намираха в същата част на стаята. Хрумна ми нещо, каза Кърт. Той се втурна към машината, с която се беше борил допреди миг, като се пазеше от ръцете й. Горелката проблесна отново и почти го ослепи.
Хидравличният чук също се показа, но Кърт изви тялото си, за да го избегне. Роботът се заклатушка напред и блъсна Остин в прозореца, подобно на капитан на футболен отбор, който запраща осмокласник зубър в училищно шкафче. Горелката отново проблесна и остави следа по плексигласовия прозорец. Последва още едно замахване с горелката и нова черта. Кърт се опита да се отскубне от машината, но тя го блъсна отново в прозореца. Стори му се, че ребрата му се пукат от натиска. Надявам се, че тези неща не са водонепромокаеми, успя да каже той. Остин отново се пресегна към хидравличните мъркучи. В този момент чукът отново се показа, но Кърт се дръпна ловко и той се заби в огромния кръгъл прозорец. Зловещият звук на пукащ плексиглас накара всички да се обърнат към прозореца. Той беше проектиран да издържа на външно налягане, но не и на удар отвътре. Водата нахлу като разбиваща се в брега мощна вълна и помете всичко и всички наведнъж, хора, мебели и машини, и ги запрати към задната стена. Кърт почувства удар на метал и се помъчи да се освободи от заварчика. Най-накрая успя, но водата го блъсна в стената и го задържа, също както някоя голяма вълна притиска сърфист към дъното. Остин се отбута с единия си крак от пода и се показа на повърхността. Пяна и отломки се носеха в бурната вода. Кърт усети как нахлуващата стихия изпълва стаята и го издига към тавана, където хванатият в капан въздух забави навлизането на водата, но най-вероятно излизаше от някъде, защото празното пространство видимо намаляваше. Кърт се огледа наоколо. Джо беше наблизо. С едната си ръка държеше марчети, а с другата се беше хванал за стената. Лейла ни се показа изграбчи една тръба, която минаваше близо до тавана, но вече лесно можеше да бъде достигната. Виждате ли роботите? Не съм ги учил да плуват, отвърна марчети. Това е първото нещо, което сте направили както трябва, каза Кърт. На каква дълбочина се намираме? На 6 метра. Ще трябва да изплуваме. Няма да успея, каза марчети и започна да кашля, заради водата, която беше погълнал. Лейлани. Разбира се, каза младата жена. Добре. Свалете си обувките, нареди Остин, обърна се към марчети и добави, и съблечете този смешен халат. Той не само, че ще ви удави, но ме дразни още от мига, в който го видях. Всички развързаха обувките си и ги свалиха. Марчети съблече мокрия халат и после групата заплува към дупката, където преди малко се намираше прозореца. Преди да се гмурнат, за да изплуват на повърхността, Кърт погледна марчети в очите и го попита. Къде да открие Отеро? В контролната зала, в главната сграда, близо до площадката за кацане на хеликоптери. Можете ли да изключите достъпа му до програмата, за да не бъда заварен, закован с пирони или прецакан по някакъв друг начин от вашите роботи? Марчети се удари по главата, сякаш го беше осенила гениална идея. Това е първото нещо, което ще направя. Добре, каза Кърт. Той погледна към Джо. В погледа му се четеше решимост. Приятелят му предусещаше предстоящата битка. Надявам се, че си отпочина, каза той, защото сега е наш ред. Глава 13. В полутъмната контролна зала близо до върха на най-високата завършена сграда на Акватера Мартин Отеро стоеше пред три големи компютърни екрана. Два от тях бяха угаснали, а на третия се виждаше неясен образ, който се движи. След няколко секунди той също угасна като другите. Какво става? Отеро не отговори. Блейк Медсън, адвокатът на марчети, се наведе напред. Старецът умря ли или не? Отеро посочи екраните. Ти ми кажи. Аз виждам това, което и ти. Откъде да знам? Докато Медсън се опитваше да види нещо, Отеро рестартира програмата. Той се надяваше да получи сигнал от роботите, строители. В същия момент върху таблото на стената, което показваше схемата на целия остров, започна да мига червена лампичка. В предната лаборатория е проникнала вода, каза Отеро. Той веднага разбра какво се е случило. Помещението се е наводнило. Вероятно панорамният прозорец на марчети се е спукал. Какво означава това за нас? Отеро се завъртя на стола си и вече се чувстваше много по-уверен. Означава, че сме извадили късмет. Най-вероятно са мъртви. И сега ще прилича на злополука. Най-вероятно не ни върши работа, заяви Медсън. Важно е да сме сигурни, че са загинали. Трябва да намерим телата. Те са на 6 метра под повърхността, подчерта Отеро. Предполагам,
че са били смазани от налягането на нахлулата в помещението вода, или пък са се удавили. Слушай, каза Метсън, двамата с теб направихме милиони като продадохме конструкциите на Марчет и на Джин и хората му. Но ако не се уверим, че тези досадници са загинали, няма да живеем достатъчно дълго, за да ги похарчим. Така че прати още няколко робота, откри телата и ми ги измъкни като мъртви риби. Отеро се обърна към клавиатурата и извади списък с действащите роботи. После влезе в папка, озаглавена водни и откри два подводни апарата, изпратени да работят близо до лабораторията на Марчети. Какви са тези? Чистачи, отвърна Отеро. Обикалят корпуса и почистват водораслите и ръкообразните. Могат ли да убиват? Само ако си ръкообразно, каза Отеро. Но ще ни помогнат да отгледаме. Той превключи чистача на ръчен контрол и го насочи към отсек, лабораторията на Марчети. Машината не беше създадена да плува бързо, но и разстоянието не беше голямо. Ето я палубата за наблюдение, каза Отеро. Роботът тъкмо минаваше по край един правоъгълен прозорец. Лабораторията на Марчети трябва да е отпред. Няколко секунди по-късно, двамата видяха мястото, на което се намираше големия кръгъл прозорец. Щетите бяха очевидни. Това, което доскоро беше внушителен портал, през който извираше ярка светлина, сега приличаше на тъмна пещера. Прозорецът беше счупен. Няколко парчета от дебелия плексиглас все още стърчаха от рамката, подобно на зъби в устата на великан. Вътре нищо не светеше. Накарай го да влезе, заповяда Метсън. Отеро вече беше решил да го направи, но нещо привлече погледа му в дясната част от екрана. Той завъртя чистача в тази посока и камерата показа група пловци, които се опитваха да излязат на повърхността. Хвани ги. Отеро разтвори щипците на чистача и насочи машината към най-близките боси кръка. Бяха на жената. Роботът се захвана за тях. Започна борба. Камерата се разтреса и от устата на момичето се появиха мехурчета. Отеро бутна ръчката на контролера надолу, за да накара чистача да се гмурне. Машината се обърна, но не помръдна. В този момент на екрана се появи глава с побеляла коса и роботът се завъртя настрани. В слушалките се чу как ръката му се откъсва. Жената се освободи и лицето на мъжа се появи отново. Той държеше чистача и гледаше право в камерата. Отеро почувства силата на погледа му дори през водата. Мъжът посочи с пръст към обектива и после го прокара хоризонтално по врата си, преди да счупи камерата и да обездвижи чистача. Посланието беше ясно. Мъжете от НАМП идваха и това нямаше да свърши добре. Отеро натисна няколко клавиша на клавиатурата и после Enter. Така той задейства трик, с който да си покрие следите. После се изправи и сграбчи малко куфърче, пълно с пари. Това беше последното плащане за услугите му. Какво правиш? Попита Метсън. Махам се от тук. Отговори Отеро. Ти остани, ако искаш. Той извади револвер от чекмеджето на бюрото и бързо излезе през вратата. Няколко секунди по-късно Метсън тичаше, за да го настигне. В дясната част на акватера кърт откри стълба, водеща от водата до палубата. Двамата джопърви се качиха по нея и се скриха зад малък дъб, засаден в купчи на дървени стърготини. Лейлани също се качи по стълбата и клекна зад тях. Тя изглеждаше изтощена. Сега какво? Попита Джо. Трябва да разберем как да влезем в контролната зала, отвърна Кърт. Той знаеше, че е добре да се допита до мъжа, който беше проектирал острова. Остин погледна назад. Марчети се катереше по стълбата с скоростта на охлюв. Той почиваше след всяко стъпало, кашляше и плюеше вода. Хайде, Марчети. Поткани го Кърт шепнешком. Нямаме цял ден. Опасявам се, че не мога повече, каза милиардерът. Тук ще свърша, на тази стълба. Продължете без мен. С удоволствие, промърмори Кърт, но искам да изключиш машините. Вярно, каза Марчети, сякаш беше забравил. Идвам. Той продължи да се изкачва. В това време, Кърт забеляза двама мъже, които излязоха от дясната пирамида и забързаха надолу по една стълба. Той разпозна единия. Беше надменният и груб помощник на Марчети. Другият му беше непознат. Как изглежда Отеро? Попита Остин. Елуот показа глава на дръба. Среден на ръст, започна той, тъмен тен, къса коса и много малка, овална глава. Двете фигури бяха твърде далеч, за да е сигурен, но описанието съвпадаше с мъжа, когато видя. Секунда по-късно, двамата мъже се затичаха.
От време на време поглеждаха назад, явно бягаха от нещо. Как може да се напусне този кораб? Попита той. Имам предвид остров. С хеликоптер, отвърна Марчети. Или през пристанището, с лодка или хидроплан. Пристанището? Кърт беше предположил, че двамата са се запътили натам. Мисля, че Отеро и твоят адвокат искат да напуснат острова през пристанището, каза той. Лейлани, помогни на Марчети да открие някой компютърен терминал. И гледай да не го убиеш. Колкото и да е досаден, мисля, че единственото нещо, в което можем да го обвиним, е престъпление срещу модата. Обещавам. Каза тя. Кърт се обърна към Джо. Готов ли си? Дзавала кимна и двамата се затичаха през житата, които им стигаха почти до раменете. Те прекосиха нивата и поеха напряко през парка. Изведнъж Кърт дочу звук от запалване на двигател. Това като лодка ли ти звучи? По-скоро като лайкоминг с въздушно охлаждане, отвърна Джо. Ще вземат хидроплана. Тогава да побързаме. Докато Кърт и Джо тичаха към другата страна на изкуствения остров, Лейлани и Марчети продължиха напред и влязоха в една сграда. По гърба на младата жена полазиха тръпки при гледката на мръсните, зареждащи се машини, но с нищо не се издаде. Марчети отиде до програмния терминал и бързо въведе паролата си. Съжалявам, че се опитах да те оплаша, обърна се към него Лейлани, като се надяваше да успее да накара Марчети да промени решението си. Аз също, отвърна той и продължи да пише бързо. Но не те обвинявам, че си ядосана. Тя кимна. Влязох. Каза Марчети. За секунда изглеждаше въодушевен, но после застина с отворена уста. Притвори за миг очи, после ги отвори и се концентрира върху една част от екрана. Отеро. Промърмори той. Какво си направил? Внезапно, машините около тях започнаха да се включват. Чу се звук от електрически мотори, а диодните им лампички от оранжеви станаха зелени. Какво става? Попита Лейлани. Променил е кода, отвърна Марчети. Когато влязох в програмата, предизвиках реакция. Включил е роботите на режим нарушител. Нарушител. Какво означава това? Роботите ще преследват всеки, който не носи значка с чип за радиочастотна идентификация. Това е моята защита от пирати. Лейлани нямаше значка, но и Марчети също. Къде ти е значката? В джоба на халата, отвърна той. Този, който Кърт ме накара да се облека. Кърт и Джо бяха прекосили парка и вече тичаха през другата житна нива. Чу се звук от втори двигател, по-различен от първия. Идваше някъде от дясно, в края на нивата. Малък комбайн се приближаваше застрашително. Хедерът му се въртеше бясно. Малко е рано за жътва, отбеляза Джо. Освен ако не се опитват да ожънат нас. Кърт ускори темпото и излезе от другата страна на нивата, на тясна пътека, която водеше към пристанището. Двамата Джо тичаха с всички сили, но сякаш от нищото изникваха различни машини и се насочваха към тях. Очевидно Марчети все още не е успял да ги програмира, каза Кърт. Да се надяваме, че не си е забравил паролата. Двамата мъже бяха издръжливи и бързи и след като пробягаха около 30 метра по пътеката и прескочиха една стена, успяха да се измъкнат от машините. Няколко секунди по-късно Кърт и Джо летяха по стълбите, които водеха към пристанището. Хидропланът бе готов за излитане. Трябваше да побързат. Кърт се затича към най-бързата лодка сред няколкото, вързани на пристена, 6 метрова донзи. Той скочи вътре и изтича до контролното табло. През това време Джо отвърза въжетата. Остин натисна копчето за запалване и се усмихна, V-образният, 8-цилиндров двигател оживя с рев. Консервите идват по кея, каза Джо. Кърт погледна към роботите, които се насочваха към тях. Не се притеснявай, успокои го той, подаде рязко газ и завъртя кормилото. Лодката се изстреля напред, зави и се стрелна през гладките води на пристанището. Кърт завъртя кормилото и насочи носа и към изхода във вълнолома. Хидропланът вече минаваше през него. Остин се надяваше да ги настигне и може би да ги обърне, но шансът да успее беше минимален. Той посочи към радиостанцията на таблото. Свържи се с Найджел, каза той. Кажи му да долети тук. Не искам да изпуснем тези момчета. Джо включи апарата и настрои честотата. Найджел? Извика той. Говори Джо. Обади се. Пилотът отговори със своя британски акцент, но не звучеше никак ведро.
Здрасти, Джо, какво става? Вдигни птичката във въздуха, извика Джо. Преследваме с лодка един хидроплан, но едва ли ще успеем да го настигнем. Ужасно съжалявам. Долетяха думите на Найджел. Иска ми се да ви помогна, но разглобих двигателя. Какво? Извика Кърт. Защо? Попита Джо. Кърт ми каза, че иска всичко да изглежда достоверно. Затова свалих оптекателя, пръснах няколко части по земята и започнах да гледам озадачено. Реших, че това е най-добрият начин. Нямаше нужда да го прави чак толкова достоверно, промърмори недоволно Кърт. Този план пропадна, сви устни Джо. Единственото, което им оставаше, бе да ударят леко самолета с надеждата да го спрат. Но при това опасно начинание трябваше да останат живи. Моторницата премина през изхода във вълнолома. На 200 метра пред тях хидропланът завиваше по вятъра и се готвеше за излитане. Кърт натисна ръчката на гъста до край и засече плъзгащия се по водата самолет. Пилотът инстинктивно зави, но машината остана стабилна. Остин завъртя кормилото наляво и се върна при самолета. Пилотът вече ускоряваше машината. Кърт влезе в дирата на хидроплана и го последва. Хайде! Хайде! Мърмореше си той, докато изстискваше и последната капчица мощност от моторницата. Лодката буквално полетя по вълните. Остин подмина самолета отляво и отново го засече. Джо залегна и изкрещя. Хидропланът подскочи над тях, металната му перка ги подмина, рулят на единия понтон закачи част от лодката и машината тежко се приводни точно пред тях. Кърт се надигна. Радвам се, че никой не остана без глава. Предлагам да не повтаряме същото нещо скоро, каза Джо. Нямам никакво желание да разбирам как се чувства коктейл Маргарита в блендер. Кърт очакваше самолетът да завие, а не да ги прескочи, но все пак им бяха попречили. Хидропланът се беше приводнил доста странно, а пилотът беше намалил, за да стабилизира машината. Сега се опитваха отново да излетят, като се засилваха в другата посока. Поеха срещу вятъра, каза Джо. Сега ще им е много по-трудно да излетят. Трудно, но не и невъзможно, отвърна Кърт. Той умело насочи лодката така, че да застане в разпенената следа на самолета и удари единия от понтоните. Машината се наклони и изви, а пилотът се бореше да я стабилизира, но бързо се върна в първоначалния си курс. През това време Лейла ни гледаше ужасена към цяла армия от машини, които се изправиха и тръгнаха към тях. Трите, които ги нападнаха под водата, я оплашиха сериозно, но 50 вече си бяха истински кошмар. Усети, че я обзема силен гняв. Направи нещо. Извика тя към Марчети. Опитвам се. Отвърна нервно той. Отеро е хитър малко човече. Ако знаех, че е толкова умен, щях да му плащам повече. Лейла ни се огледа. Видя само машините и редица шкафчета. Какво има вътре? Работни униформи. С значки. Да, каза Марчети развълнувано, точно така. Да вървим. Лейла ни се затича, плъзна се под замахващата ръка на един от роботите и се заби в шкафчетата подобно на бейсболен играч, който завзема база. Бързо се изправи, отвори една вратичка и измъкна работна униформа. На нея беше закачена бяла значка и младата жена я стисна здраво. Приближаващите се машини спряха, а после се насочиха към Марчети, който тракаше бързо по клавиатурата, но без резултат. Не мога да разбия кода. Извика той. Машините вече го приближаваха и една от тях го събори на земята. Друга доближи включена бормашина към лицето му. Бордията й се въртеше заплашително. Лейла ни се затича, проби си път между роботите и скочи върху Марчети. Тя го прегърна силно с надеждата машините да възприемат общата им топлина като един човек и в същото време да разчетат значката. Бордията продължаваше да се приближава. Девойката сграбчи Марчети и затвори очи. Внезапно шумът утихна. Бормашината спря да се върви и се прибра. Вторият робот пусна Марчети и малката армия от машини се отдалечи в търсене на друга жертва. Лейла ни продължаваше да държи Марчети в обятията си. След като машините излязоха под строй от помещението, тя го погледна студено и решително. Искаше той да разбере нещо. Длъжник си ми. Заяви тя. Той кимна и Лейла ни го пусна. И двамата не сваляха очи от вратата. На 800 метра от плаващия остров от самолета започнаха да обстрелват Кърт и Джо. Хидропланът зави, насочи се по вятъра и ускори. Кърт още веднъж застана с лодката зад него.
Сега или никога, Джо. Хрумна ми нещо, каза Дзавала. Той се качи на носа на лодката и грабна котвата. Един мой приятел от Колорадо ме научи да мятам ласо, извика той и започна да върти 10 килограмовата котва на въжето, сякаш беше лека като перце. Кърт отгатна намеренията му и още веднъж бутна ръчката на гъста до край. Доближиха бързо самолета. Покрай тях отново засвистяха куршуми, но Кърт мина с лодката от страната на пилота и се скри под крилото. Джо завъртя и метна котвата като олимпийски чукохвъргач в момента, в който самолетът се отдели от водата. Тя полетя напред, уви се около подпорите на понтона и въжето се опъна. Носът на самолета се вдигна и отдели предницата на моторницата от водата. Тежестта и съпротивлението бяха прекалено големи. Лявото крило се спусна, удари водата и хидропланът се разби в морето. Навсякъде се разхвърчаха части. Лодката полетя настрани и кнехтът на котвата се отчупи, но Кърт не допусна да се преобърнат. Той зави наляво, намали гъста и обърна, за да види катастрофиралия самолет. Хидропланът беше спрял, а единият понтон липсваше. Крилата висяха като прекършени, а част от опашката беше откъсната. Машината се пълнеше с вода и изглежда, че потъваше. Страхотно! Извика Джо и вдигна победоносно и умругва въздуха. Трябва да те запишем за някой родео, засмя се Кърт и насочи лодката към неузнаваемия самолет. Машината потъваше бързо, а двамата мъже вътре отчаяно се опитваха да излязат. Медсън се измъкна пръв и не след дълго вече се държеше за лодката. Отеро го последва. Двамата направиха няколко опита да се качат вътре, но Кърт всеки път подаваше газ и им се изплъзваше. Моля ви, извика Отеро, не мога да плувам добре. Тогава не е добра идея да живееш на плаващ остров, отвърна Кърт и засили, докато и двамата се пуснаха и после отново намали. Мъжете доплуваха до лодката и се хванаха за борда. Кърт отново подаде газ. Идеята беше негова. Каза Отеро докато плуваше. Коя? Попита Кърт. Да откраднем микророботите, отвърна Отеро. Млъквай! Извика Медсън. На кого ги предадохте? Попита Джо. Почти удавеното дуло се хвана за лодката и Отеро опита отново да се качи на борда. Господин Остин, каза Джо, мисля, че имаме правило срещу разни катерачи и държачи. Кърт кимна и се усмихна. Така е, господин Дзавала, прав сте. Този път той подаде малко повече газ. Двамата мъже опитаха да се задържат, но скоро паднаха във водата. Кърт продължи да се отдалечава от тях. Чакайте! Извика Отеро, като пляскаше във водата. Ще ви кажа. Кърт долепи длан до едното си ухо. Преди да сме се отдалечили прекалено, извика той. Името му е Джин, изламоти Отеро. Джин Алхалиф. Кърт дръпна ръчката на гъста и лодката спря. Къде можем да открием този Джин? Извика той. Отеро погледна към Медсън, който клатеше глава. Живее в Йемен. Друго не знам. Глава 14. В двора на изискана къща в марокански стил на един хвърлей от Аденския залив, мъжът, познат като Сабах, се наслаждаваше на прелестната вечер. Докато здрачът спускаше своята тъмна пелена над света, той вечеряше агнешко с прясна питка и нарязани домати. Вечерният бриз полюшваше прозрачните завеси около него, а от вълните, разбиващи се в близките скали, се носеше успокояваща, монотонна песен. Приближи се един прислужник и му прошепна нещо на ухото. Сабах го изслуша и кимна. Началото му се образува лека бръчка. Очевидно чутото не го зарадва. Прислужникът взе чинията му и Сабах се отпусна на стола си с чаша черен чай в ръка. Звукът от приближаващи стъпки спря подарката на вратата. Моля те ми дадеш възможност да се изкажа, каза фигурата в сенките. Мисля, че получи такава, отвърна Сабах, тъй като вече си тук, канен или не. Не исках да те притеснявам, продължи мъжът. Изчаках, докато свършиш с вечерята. Сабах посочи към един стол. Ела, седни до мен, Мустафа. Ние сме стари приятели, още от първата война с Израел. Оръжията, които ти ни осигури, не ни помогнаха да победим, но ми позволиха да помогна на Алхалиф и семейството му, както и да забогатея значително. Мустафа се приближи и седна срещу Сабах, който не пропусна да отбележи известната нервност в движенията му. Мустафа обикновено се държеше нахално и надменно и затова Сабах се зачуди какво ли го тревожи в момента. Дойдох да обсъдим именно богатството, започна Мустафа, моето и твоето.
както и на останалите, които прибират лъвския пай за себе си. Сабах отново отпи от чая и остави чашата. На една чиния върху масата бяха сложени прясно откъснати листа от кхат, растение с наркотични свойства. То наподобяваше слаб амфетамин. Сабах взе едно от листата, сгъна го и го постави в устата си. После го задъвка бавно, като изсмукваше с наслада сока от растението. Лъвовете взимат най-големия пай, защото са лъвове, обясни Сабах. Никой не може да им се противопостави. Ами ако лъвът е слаб и нахален? Попита Мустафа. Или ако обръща гръб на нуждите на семейството, тогава ще се появи друг, който да заеме мястото му. Стига, каза Сабах, няма нужда да използваме метафори. Говориш за Джин и неговия проект и смяташ, че той ни предава, така ли? Мустафа се поколеба и потърка ръце, сякаш беше объркан. Сабах бутна чинийката с листа към него. Вземи едно. Ще ти развържа езика. Мустафа взе едно листо и го сгъна с пръсти, също както направи Сабах. После го постави в устата си. Кои от действията на Джин ти се струват неправилни? Попита Сабах. 3 години на празни обещания, отвърна Мустафа, без нито капчица дъжд. За промяната е нужно време. Предупредихме те. Времето ни изтича, каза Мустафа, твоето също. И Йемен умира. Хората са принудени да напускат градовете под дулата на оръжия, защото водата не стига за всички. Сабах изплю в една малка купичка зелена храчка и остатъците от листото. После отпи от чая, за да се освежи. Мустафа беше прав. Знаеше, че през следващата година столицата на страната ще изпита такъв недостиг на вода, че никакво разпределение нямаше да спаси положението. Единственият изход беше принудителна емиграция. Хората трябваше да бъдат пръснати в други райони, но и останалата част от страната не беше в по-добро състояние. През последната седмица тук валя 3 пъти, каза Сабах. Това рядко се случва. Дори и сега облаците висят над планините на север. Промяната настъпва. Обещанията на Джин ще се изпълнят. Възможно е, каза бавно Мустафа, но какво му пречи да промени решението си? От блясъка в очите на Мустафа Сабах усети, че стигат до същността на проблема. Честта. Отвърна твърдо той. Джин няма чест, заяви Мустафа. Доказателството си самият ти. Всички знаят, че той дължи успеха си единствено на теб, Сабах. Неговата власт и богатство се крепят на твоята мъдрост. Семейството му натрупа пари от твоите усилия, труд и вярност. Джин има милиони, компании, палати, съпруги. А какво ти даде на теб? Мустафа се огледа. Имаш хубав дом и няколко прислужници. Изискани ястия. Само това ли получи в замяна на своята преданост? Това са дреболии. Определено заслужаваш повече. Ти трябва да бъдеш принц. Аз съм един покорен слуга, отвърна Сабах. Дори и слугите споделят наградите на господаря си, не се предаваше Мустафа. В старите придворни дворове дори един роб е могъл да се превърне в доверен съветник. Сабах чу достатъчно. Вероятно езикът ти се е развързал прекалено, Мустафа. Не, отговори развълнувано гостът, колкото е нужно. Аз знам истината. Джин те използва, също както и нас. Той взима много и дава само толкова, колкото му се налага. Ние сме на негово разположение. Ако спре проекта, ще изчезнем. Ако поиска повече, няма да имаме друг избор, освен да му го дадем. Значи те притесняват парите. Не, каза Мустафа. Притесняваме властта. Скоро Джин ще направи така, че да не можем да го контролираме и дори да се пазарим с него. Той създаде магия, също като джиновете в древни времена. Но ако само той има власт над нея, вече няма да има нужда от нас. Ето защо джиновете са били прокълнати. Били са магиосници, на които човек не е можел да се довери. Ако не са били затворени, са щели да се превърнат в богове. Това е целта на Джин. Сабах огледа своя стар приятел и се опита да разбере докъде може да стигне. За сега Мустафа се въздържаше да говори за предателство, но очевидно това беше неговата цел. Ако Сабах се окаже прав, значи мъжът очаква от него да вземе решение. Вероятно инвеститорите са разговаряли помежду си на съвет, предположи той. Кажи ми кой се е осмелил да го свика. Няма значение, отвърна Мустафа. За мен има. Сега е важно каква позиция ще заемеш ти, настоя Мустафа. Моля те да помислиш защо си тук, Фаден, вместо Джин в неговата пещера в пустинята. Защото в момента не съм му необходим.
Изглежда, че това се случва все по-често, забеляза Мустафа. И какво ще правиш ти, покорният слуга, когато Джин вече не се нуждае от теб? Сабах остана слисан, но думите му се сториха искрени. Мустафа продължи да настъпва. Когато Джин беше малък, ти го контролираше с сила. След време започна да го възпираш с мъдрост. Сега какво ти остана? Ти му даде всичко, Сабах. Време е да получиш нещо. Това, което си заслужил. Целта ти е да постигнеш някакъв придворен преврат, нали? Ти издигна неговата империя, прошепна Мустафа, ти, а не той. Ключовете от нея трябва да са в теб, а не да стоиш извън стените на палата като някакъв второстепенен член на клана, какъвто винаги си бил. Думите на Мустафа оцелиха болното място на Сабах. Той не беше част от клана Халиф. Колкото и верен, трудолюбив и безмилостен да беше, никога нямаше да бъде нещо повече от доверен помощник. Синовете и дъщерите на Джин растяха. Скоро партньорството между двамата щеше да отиде на заден план и кланът и семейните връзки щяха да станат доминиращи. Сабах щеше да бъде избутен настрани и неговите собствени деца нямаше да могат да поженат това, което той беше посял. В известен смисъл процесът вече беше започнал. През миналите 1-2 години, Джин прекарваше все по-малко време в компанията му. Навиците му се бяха променили. Изглежда, че му бе омръзнало да слуша съветите на Сабах. Но всичко това не беше причина да го предаде. Сабах се пресегна към листата, сгъна едно и го сложи в устата си. Трябваше добре да помисли, преди да вземе решение. Докато дъвчеше, наркотикът, който растението изпускаше, предизвика прилив на енергия в цялото му тяло. Той знаеше, че Мустафа няма да промени решението си, не и след като беше споделил своя план. Ако Сабах не се съгласи принципно, веднага щеше да си навлече неприятности. Вероятно хората на Мустафа чакаха наблизо. А може би се надяваше, че ще успее сам да убие Сабах. Нямаше да му даде този шанс. Имаш ли стратегия? Мустафа кимна. Трябва да видим ордата в действие, дори и в малка степен. Имаш предвид и останалите ли? Аз ще бъда свидетел, заедно с Алрама от Саудитска Арабия. Джин има най-голямо доверие на нас. Ние ще докладваме на другите. Разбирам. И как предлагаш да го уредя? Джин трябва да ни допусне да огледаме контролната зала и фабриката за производство. А също така и да ни осигури достъп до програмите и кодовете. Сабах се замисли върху предложението му и потърка брадата си. И когато това стане, тогава ще ти дам сигнал, каза Мустафа. Ти ще убиеш Джин, ще поемеш контрол над операцията като наш равноправен партньор и ще застанеш начело на консорциум Оазис. Глава 15. Кърт Остин вървеше към високотехнологичния офис на Марчети на върха на една от двете завършени сгради на Акватера. През 24-те часа, откакто той и Джо спряха хидроплана и попречиха на Медсън и Отеро да избягат, се бяха случили много неща. Във Вашингтон Дърк Пит и висшите чиновници от НАМД бяха запретнали ръкави и събираха информация за Джин Алхалиф. Найджел приключи с сглобяването на хеликоптера и по покана на Марчети докара Пол и Гамей Траут. Самият Марчети прекара около 15 часа в управяне на компютърната програма, за да е сигурен, че Отеро не е поставил допълнителни капани. Не откри нищо, но на този автоматизиран остров работеха стотици програми и Марчети не можеше да бъде сигурен, че всичките действат безпогрешно. По молба на Кърт, той се концентрира върху най-важните и за всеки случай изключи напълно роботите строители. Всички се събраха в кабинета на Марчети и очакваха доклада от главното управление на НАМПТ, за да обсъдят следващия си ход. Кърт отвори вратата и влезе в стаята. Джо и съпрузите Траут вече бяха там. Марчети седеше срещу тях. Лейла ни беше до него. Много хубава хралупка си имаш, каза Кърт на Марчети. Отсядал съм в далеч по-лоши 5-звездни хотели. Марчети грейна. Когато довършим Акватера, ще посрещаме милионери и милиардери. Ако ще трябва да вкарам някой от тях в затвора, не искам да останат разочаровани от моето гостоприемство. Кърт се захили. Успя ли да ги накараш да проговорят? Попита Лейлани. Не, категорично отказват, отвърна Кърт. Той погледна Джо и после пак Марчети. Случайно да ти се намира някой гладен питон. Марчети изглеждаше изненадан от въпроса. Ами, не. Защо? Забрави. Кърт седна секунда преди да се появи сателитната връзка.
На екрана се показа грубото лице на Дърк Пит. След кратко представяне, той заговори. Намерихме малко информация за този джин. По-голямата част от нея ще ви бъде изпратена в кодиран файл, но ето най-важното. Преди 30 години джин Ал-Халиф е само един 19 годишен камилар. 10 години по-късно за кратко влиза в търговията с оръжия, от което натрупва състояние, а скоро след това използва тези средства, за да закупи няколко компании в сферата на транспорта, строителството и инфраструктурата. Нищо значително, но печели добре. Преди 5 години основава компания, наречена Оазис. Това е странно структуриран международен консорциум, занимаващ се с технологии и получаващ финансиране от съмнителни източници. Интерпол го следи още от създаването му. Най-много се притесняват от огромния поток пари и технологии, който се влива в Йемен, без какъвто и да било контрол. Не мога да си представя Йемен като притегателен център за чужди капитали, каза Кърт. Със сигурност не е, отвърна Пит. Заради това Интерпол реши, че вероятно Оазис е параван за терористична дейност или се занимава с пране на пари. Но джин не е влязъл в политиката, дори и в своята изстрадала страна. А и не са открити банкови преводи, които да предполагат пране на пари. Изглежда, че трансферът на техника и високотехнологичните инвестиции са законни. Пит натрака нещо на клавиатурата пред себе си. Появи се сателитна снимка, показваща изумителната красота на северния пустинен район на Йемен. Образът се изчисти и оголеми, сякаш се спускаха от космоса. Видяха скалисти хълмове, които хвърляха сянка върху пясъка под тях. Те напомниха на Кърт за Шипрок, Ню Мексико. Наблизо се виждаха следи от автомобили и ивици обезцветен пясък. Какво е това? Попита Кърт. Нашите разузнавателни агенции следят някои от действията на джин в този район от пустинята. Не виждам нищо особено, промърмори Пол. Такава е и неговата цел, отвърна Дърк. Виждате ли тъмния пясък и пръста? Простират се на повече от 100 акра. Изглежда, че са били докарани от някъде, каза Гамей. Вследствие на ерозия или внезапно наводнение. Но това е най-сухата част от пустинята, обясни Дърк, а наклонът е противоположен на следите, които виждаме. Значи е камуфлаж, каза Кърт. Какво крият? Нашите специалисти смятат, че са преместили много пръст, продължи Пит, което предполага наличието на мащабен подземен комплекс. Инфрачервените датчици засякоха огромни количества топлина, излизаща от отдушници в пясъка. Вероятно там се произвежда нещо, но до сега никой не можеше да предположи с какво точно се занимават. Крадат моя проект, възмути се Марчети, и го произвеждат. Пит кимна. Така изглежда. Въпросът е, защо? Марчети помисли за секунда. Не съм сигурен, каза той. Бях ги проектирал да ядат буклук, но доколкото виждам, конструкцията е била изменена. Очевидно имат различна цел. В момента знаем само, че са нападнали вашия катамаран, но доколкото разбрах, нито един друг плавателен съд не е бил атакуван или е изчезнал. Явно това не е основната им задача. Тогава за какво ги използват? Попита Кърт. Марчети погледна Лейлани за секунда и после продължи. При нормални обстоятелства, лодката щеше да бъде изчистена изцяло. Нямаше да остане нито частичка органична материя. Роботите щяха да изчезнат обратно в морето. Кът разбра. Никакви следи. Никакви свидетели. Лодката щеше да бъде открита непокътната като Мария Селесте. Те не са очаквали екипажът да запали огън, за да ги отблъсне. Именно, каза Марчети. Без остатъците, които сте открили, нямаше да можем да разберем какво се е случило. Дори и някой да е наблюдавал от разстояние, е нямало да види нищо. Пидвър на разговора към основната тема. Значи те могат да застрашат корабоплаването, каза той, но ако това не е основната им задача, тогава каква може да е? Могат ли да предизвикат температурните аномалии, които екипът ни установи? Възможно е, отвърна Марчети. Не съм сигурен как, но това, на което те са способни, зависи от тяхната численост. Бихте ли обяснили? Попита Пит. Представете си, че са насекоми. Едно не е проблем. Една оса, една мравка, един термит не представлява голяма заплаха. Но ако съберете на едно място много от тях, могат да създадат големи неприятности. Тази конструкция е способна да се размножава с астрономическа скорост и до безкрайност.
Само така можех да направя микророботите ефективни. Няма причина да мисля, че тези не правят същото. Милиони от тях могат да създадат проблем за малък воден съд, милиарди могат да застрашат голям кораб, нефтена платформа, или нещо с големината на акватера, но трилиони от тях, или трилиони трилиони, биха представлявали опасност за цялото море. Цялото море! Възкликна Джо. Марчети кимна. Може да се каже, че микророботите представляват един вид замърсител. Нещо като отрова. Но тъй като се хранят активно, размножават се и се защитават, по-добре да ги възприемаме като организми, завземащи нов хабитат. Моделът винаги е един и същ. Ако нямат естествени врагове, съществата в началото са просто едно любопитно явление, постепенно стават напаст и скоро след това се превръщат в застрашаваща цялата екосистема епидемия. Ако не намерим начин да спрем роботите, те ще се превърнат в огромна опасност. Спомням си, когато гъботворките стигнаха до Нова Англия, каза Пол. Чужд вид, донесен от Китай. Без естествени врагове. Година по-късно се появиха няколко космати гасенички. Следващата година бяха в изобилие, а до края на третата бяха навсякъде. Милиарди. Покриваха всяко дърво, оголваха всеки лист и на практика обезлесиха цели гори. За такъв ефект ли говориш? Марчети кимна мрачно. Групата потъна в мълчание. Всички размишляваха върху думите на Марчети. Кърт си представи как микророботите се разпространяват в Индийския океан и по света. Питаше се дали тази опасност е реална, или е само параноя, защо някой би искал да се случи това и какво би спечелил. Каквото и да правят, спокойно можем да предположим, че не е нещо добро, каза Пит. Затова трябва да разберем какво и как да го спрем. Някакви предложения какво да правим. Всички погледи отново се впериха в Марчети. Има два начина, каза той. Единият е да хванем микророботите в крачка, за което предлагам услугите си и острова, а другият е да стигнем до източника и да разберем какво са намислили. Да отидем в Йемен, така ли, поясни Пит. Марчети кимна. Не искам да го казвам и определено нямам желание да идвам, но ако тези неща се произвеждат в този подземен комплекс в Йемен, най-добрият начин да откриете за какво са били създадени, е да влезете в фабриката и да потърсите чертежите. Пит кимна замислено, но не проговори. Огледа внимателно един по един всички от екипа и накрая каза. Добре. Нашата първоначална цел беше да разберем какво се е случило с екипажа, но мисля, че открихме много по-голяма заплаха, заради която най-вероятно нашите хора са били убити. Трябва да атакуваме от две страни. Пол и Гамей ще се възползват от гостоприемството на господин Марчети и ще оглавят търсенето по вода. Акватера ще бъде тяхна база. Кърт и Джо, пригответе се. Ще потърся начин да ви внедря в Йемен. Кърт погледна Джо, който кимна. Готови сме. Пит изчезна от екрана. Срещата свърши и всички се насочиха към вратата. Лейла ни се приближи до Кърт. Искам да дойда с вас, каза тя. Кърт продължи да си събира вещите. Никакъв шанс. Отсече накрая той. Защо? Попита тя. Ако този джин е човекът, който стои зад всичко това, искам да бъда там, когато го хванете. Кърт я погледна строго. Ти веднъж вече застраши операцията. Няма да ти позволя да го направиш пак. Нито пък ще те изложа на опасност. А и няма да хващаме този тип. За разлика от теб, ние не сме част от някакъв ударен отряд. Искаме да разберем какви ги върши и защо. Нищо повече. Най-добре е да се върнеш на Хаваите. Вече няма при кого да се върна, каза тя. Съжалявам, отвърна Кърт, този път номерът ти няма да мине. Гамей се приближи. Ще ни трябва морски биолог, ако искаме да анализираме какво се случва с хранителната верига. Защо не останеш тук с нас? На Лейла ни не и допадна идеята, но разбра, че няма друг избор и кимна. Кърт излезе през вратата, без да каже нищо повече. Той я съжали, но имаше работа за вършене. Глава 16. Аденският залив, близо до брега на Йемен. 37 часа след срещата в конферентната зала на Марчети, Кърт и Джо седяха в една дървена лодка, скрита под булото на нощта, на около километър и половина от брега на Аден. Екипирани с тъмни неопренови костюми, плавници и кислородни бутилки, те търпеливо чакаха сигнала. Кърт намаза вътрешността на маската си с бебешки шампуан и я изплакна, за да не се замъглява.
Джо отново провери нивото на кислорода в бутилката и пъхна водолазен нож в ножницата на крака си. Готов ли си? Попита Кърт. По-готов не мога да бъда, отвърна Джо. Виждаш ли нещо? Още не. Ами ако онзи не дойде? Ще дойде, каза Кърт. Дърк се закле, че той му е помагал и преди. Каза ли името му? Кърт поклати глава и се усмихна. Каза, че няма нужда да го знаем. Джо се изсмя. Дърк определено има много тайни. Нощта беше безлунна с лек северозападен вятър. Кърт усещаше аромата на пустинята, носен от бриза, но не виждаше нищо. Стояха на котва близо до пуста ивица от брега и лодката лекичко подскачаше по вълните. Двамата чакаха сигнал да скочат във водата, но не можеха да го направят, преди да се уверят, че някой е пристигнал, за да ги прибере. Най-после към тях премигнаха автомобилни фарове. И после пак и пак. След това светлините изчезнаха. Това е нашият човек, каза Кърт и постави маската на лицето си. Джо направи същото и спря за секунда. Един въпрос, каза той. Ами ако онези роботи са тук и чакат да ни изхрупат? Кърт не се беше замислил за това и му се искаше и Джо да не се беше сещал. Тогава се надявай да не са гладни, каза той. След това се отпусна назад и падна в черната като мастило вода. Няколко секунди по-късно Джо се гмурна след него. Приглушеният звук от потапянето му отекна в тъмнината. Без да се бави, Кърт се ориентира на къде да поеме и заплува с равномерни и мощни загребвания. Плавниците му го тласкаха бързо през водата. Двамата приближаваха тихо плажа. Малко преди да стигне до брега, Кърт вече ясно чуваше плисъка от разбиващите се вълни. Той усети как течението се опитва да го завлече на изток и заплува под ъгъл към него. Вместо да се съпротивлява, се опита да го яхне. Следващата задача беше да преодолее разбиващите се вълни. Кърт се опита да установи през колко секунди са те. Една голяма вълна го тласна напред и за малко да забие лицето му в дъното, но отмина, разби се и запрати пелена от бяла пяна към пясъка на 15 метра пред него. Течението го понесе, докато водата се връщаше назад, но Кърт загреба яростно, яхна следващата вълна и след малко се озова на брега. На около 30 метра пред него имаше скали, които осигуряваха чудесно прикритие. Той свали плавниците и се затича натам, за да се скрие. След като стигна, свали маската, разкопча водолазния костюм и извади малък бинокъл за нощно виждане. С него огледа плажа и пътя отгоре. Не забеляза движение, нито следи от някакъв живот. На около 70 метра на запад по пътя стоеше паркиран стар микробус Volkswagen. Беше тук да ги прибере. Кърт обърна глава и видя как Джо излиза на плажа. След секунда и той тичаше към скалите. Кърт посочи към микробуса. Не е зле, каза той. Пропуснахме го само с едно футболно игрище. По-лесно е да извървиш разстоянието, отколкото да плуваш срещу течението, отвърна Джо. Прочете ми мислите, отвърна Кърт. Освен това, ако нашият приятел е наблюдаван или следен, не е добра идея да излизаме от водата точно пред автомобила му. Двамата мъже свалиха водолазната екипировка. Те се огледаха и после се затичаха по плажа. Приближиха микробуса. 30-годишната машина беше светло-кафява на цвят, олющена и надраскана от годините в пустинята. Гумите бяха изтъркани, а емблемата VW отпред беше счупена. Липсваше половината от W-то. Може да е имитация, предположи Кърт. Да, отвърна Джо, Фолкс. Не е много стилен, каза Кърт, но после се сети за веспата и добави, поне има 4 колела. Явно започваш да устаряваш, пошегува се Джо. Кърт се захили и отвори вратата. Микробусът определено не можеше да се похвали с стил, но компенсираше с оборудване. Имаше достатъчно място за провизии, двигател с въздушно охлаждане, който е по-ефективен при прекосяването на пустинята от агрегатите с водно охлаждане и оригинални йеменски регистрационни номера, за които Кърт се надяваше да са валидни. Освен това беше празен. Който и да беше оставил микробуса по молба на Пит, вече го нямаше. Втори чифт следи от гуми в мекия пясък до пътя показваха, че шофьорът беше изчезнал с друга кола. Двамата се качиха вътре. Кърт се настани на шофьорската седалка, а Джо провери провизиите отзад. Тук има ботуши и кафтани, каза той. Храна, вода и екипировка. Този ни е уредил. Кърт потърси ключа. Дръпна сенника и ключът падна в ръката му, заедно с една бележка. Пъхна ключа в контакта и разгъна листчето.
Джо се приближи отзад и седна до него. Тук пише. Тръгнете на север. След 10 км трябва да завиете на северо-запад по асфалтиран път, успореден на източната магистрала. След 50 км асфалтът ще свърши и пътят ще стане черен. Ще трябва да карате по него точно 72 км. После ще скриете микробуса и ще тръгнете пеш на северо-запад по курс 290. Трябва да изминете 9 км и 400 метра. Ще завиете и ще се озовете пред комплекса, който търсите. Успех! Има ли подпис? Не, отвърна Кърт. Той сгъна листа и го прибра. Който и да е, да не го разочароваме. След бързо оглеждане, Кърт завъртя ключа и двигателят оживя с звук, който само старите Volkswagen-и можеха да издават. Кърт включи на скорост, освободи съединителя и предавателната кутия издаде стържещ шум, но поне вече се движеха. Той се надяваше да стигнат до комплекса преди изгрев слънце. Имаха 4 часа. Глава 17. Гамей Траут изпитваше невероятна радост, докато се носеше с 20 възела на нищожните 9 метра над вълните в един малък летателен апарат, конструирано тело от марчети. Да го наречеш дирижабъл би било обида за изящния кораб. Кабината на екипажа се намираше между и малко под това, което марчети наричаше въздушни пашкули. Пълни с хелии, те наподобяваха понтони, но бяха много по-големи и дълги. Дъното им беше плоско, а горната част – извита, за да осигуряват подем, докато апаратът се движи напред. Няколко тръби под ъгъл 45 градуса ги свързваха с пътническия отсек. Втори комплект тръби минаваха между пашкулите и ги държаха раздалечени. Дизайнът позволяваше да се гледа нагоре към небето, което не предлагаше нито един друг въздушен кораб. Пътническият отсек беше оформен като луксозна яхта, наклонена леко назад. Той беше отделен от въздушните пашкули. Платформа в задната му част позволяваше на пътниците да излизат на открито, да се пекат, а също и да излизат и влизат във въздушния кораб. Два въздушни винта, поставени в предната част на кабината, дърпаха машината напред, също както двойка в прегатни кучета дърпаше и на. Чифт къси крила играеха ролята на стабилизатори, а двойка вертикални опашки, по една на всеки пашкул, служеха за кормила. Това е невероятно. Възкликна Гамей и се наведе над перилата, за да види по-добре трите делфина, които откриха преди малко и сега следваха. Марчети управляваше апарата, а Пол, Гамей и Лейлани можеха спокойно да се наслаждават на преживяването. Те се възползваха от възможността, радваха се на бриза и гледаха делфините, които пореха прозрачната вода под тях. Бозайниците бяха от вида афала и лесно поддържаха еднаква скорост с кораба, като се носеха с мощни удари на опашките си. От време на време, някой от тях се стрелваше нагоре, показваше се над водата и после отново се гмуркаше. Сякаш се опитват да ни достигнат, засмя се Лейлани. Може би си мислят, че сме корабът майка, отвърна Пол. Гамей се засмя. Можеше само да си представи какво мислят делфините за техния дирижабъл. Очевидно не се страхуваха. Марчети, мисля, че това ще свърши работа. Лейлани кимна. Очевидно вече беше в по-добро настроение. Пол се усмихна. Приличаш на котка, изяла канарче, каза Гамей. Мислех си какъв съм късметлия, че съм тук горе с две прекрасни жени, отвърна по-весело, вместо да крача през пустинята с Кърт и Джо. Гамей се засмя. Не е само компанията, добави той. За пръв път ние сме тези, които разполагаме с играчки, струващи милиони долари. Вероятно в момента Кърт и Джо се борят с няколко миризливи камили. Не мога да не се съглася, каза Гамей и се обърна към Марчети. Още колко можем да летим? Ако се наложи, не е проблем да останем във въздуха с дни, отвърна той. Но аз предлагам след час да се върнем на острова. Моят екип ще приготви другите два въздушни кораба, за да са готови за утре. Така ще можем да вземем и трите и да покрием по-голяма територия от океана. Разполагаш ли с пилоти? Попита Пол. Пилоти. Учуди се Марчети. Не ни трябват някакви глупави пилоти. Тогава кой ще ги пилотира? Който и да е от вас, каза Марчети. Това нещо се управлява по същия начин както кола или лодка. Гамей реши, че Марчети е много добро допълнение към екипа. До сега той удържаше на думата си и подкрепеше експедицията, с каквото може. Вече беше насочил плаващия остров Акватера на северо-запад с главозамайващата скорост от 4,5 възела и предаде всички чертежи на микророботите на Нампт.
Дори беше довел още 12-тина члена на своя екипаж, които да заместят изключените роботи. Дай ни няколко урока, преди да ни пуснеш да летим, помоли Пол. Няма проблем. Гамей отново насочи вниманието си към морето. Делфините продължаваха да се състезават с тях, като плуваха малко пред сянката на въздушния кораб. Още един афал изглеждаше сякаш се подготвя да скочи, но внезапно стадото се разпръсна във всички посоки и за миг изчезна. Видяхте ли това? Попита тя. Бързи са, каза Пол. Сигурно им е писнало от нас, предположи Лейлани. Гамей продължи да се взира във водата. Нещо се е променило. Морето беше станало по-тъмно. Мътна сива пелена постепенно измести прозрачния тъмносин цвят. Тя предположи, че делфините са усетили промяната, възприели са я като опасност и са изчезнали в противоположна посока. Внезапно я изпълни напрежение. Забави кораба, обърна се тя към Марчети. Мисля, че ги открихме. Глава 18. Като се возя в това нещо, имам чувството, че отивам на фестивала от сток в пустинята, каза Джо, като се опитваше да надвика шума от двигателя на Фолксвагена и се взираше в мрака. Да се надяваме, че няма да е толкова пренаселено, отвърна Кърт. Двамата Джо караха през по-голямата част от нощта. Щом стигнаха на белязаното място, отбиха от черния път и паркираха микробуса зад извития склон на една пясъчна дюна. Докато Джо заличаваше следите от гуми, Кърт извади едно покривало. После отдели тънък слой от едната му страна, под който имаше намазано лепило. Постави покривалото с лепкавата страна към земята и го задърпа. По този начин по плата се полепи тънък слой пясък. Доволен от резултата, Кърт покри микробуса с покривалото, захвана го за земята и изсипа няколко кофи с пясък отгоре му. Остин тък му привършваше, когато Джо се върна. Завала примижа сякаш очите му го лъжеха. Какво стана с Фолксвагена? Направих го невидим, засмя се Кърт и нарами малка раница. Никой няма да го забележи. Да, отвърна Джо, ние също. Аз често губя колата си на паркинга, а тази може никога да не я открия. Кърт не беше помислил за това. Той се огледа за някакви ориентири, но пустинята предлагаше единствено и само дюни във всички посока. Остин извади един GPS приемник и постави виртуална карфичка на мястото на скрития микробус. Надяваше се това да помогне. Докато Джо вадеше своята раница, Кърт надяна чифт снегоходки. Те бяха изработени от въглеродни нишки и не приличаха на старите тенис ракети, но вършеха същата работа, разпределяха тежестта на тялото на по-голяма площ. Това щеше да му позволи да върви по пясъка, без да потъва и да прави всяка крачка с усилие. Джо също си сложи снегоходки и двамата мъже започнаха прехода. 90 минути по-късно се изкачиха на върха на последната от поредица дюни. Щом достигнаха хребета, дочуха звук от хеликоптер, приближаващ от юг. Кърт се огледа откъде идва шума и забеляза мигаща червена светлина в небето. Изглежда машината беше на не повече от 3-4 км, летеше на 150 метра височина и се носеше право към тях. Залегни. Извика Кърт и падна по очи на земята. Той се опита да се зарови в пясъка като змия. Джо направи същото и след секунда вече се виждаха само главите им. Въпреки тази маскировка, хеликоптерът продължаваше да лети към тях, без да се отклонява от курса си. Лошо! Прошепна Джо. Кърт попипа кобура на бедрото си с 50 калибров револвер Боуен. Оръжието беше истинско оръдие, но Кърт едва ли щеше да направи нещо на хеликоптера, освен ако не успее да произведе няколко много точни изстрела. Извади пистолета и го насочи към червената светлина. От другата страна на машината се появи по-слаба зелена лампа. Ако се стигне до там, Кърт можеше да се прицели между двете и да изпразни барабана, надявайки се да улучи нещо важно. Той чу как и Джо вади пистолета си, като вероятно имаше намерение да направи същото. В този момент се сети нещо, ако ги бяха забелязали и са изпратили хеликоптера да ги залови, защо не са изгасили светлините му? Много мило от тяхна страна, че са си оставили включени навигационните лампи, за да можем да се прицелим в тях, каза Кърт. Мислиш, че са допуснали грешка? Хеликоптерът продължи към тях, като сега беше само на около 400 метра. Машината продължи да се спуска, но промени курса си. Скоро ще разберем. Хеликоптерът премина с грохот на около 60 метра над тях и 200 на запад. Кърт изгледа как ги подминава и проследи курса му.
След като се увери, че след вертолета не идва друга машина, изскочи от пясъка и се затича след него. Той се спусна до подножието на дюната и изкачи следващата. Щом достигна върха, легна по корем на пясъка. Джо го последва. Недалеч пред тях хеликоптерът забави и увисна във въздуха. След това се спусна към тъмен обект, който сякаш се издигаше от пясъка като кораб в морето. Появиха се слаби светлини, които очертаха окръжност върху скалата. Вертолетът зае позиция, завъртя се лекичко и после кацна. Изглежда открихме комплекса, каза Кърт. Не сме единствените, отвърна Джо. От югозапад се появиха светлини. Приличаше на малък конвой, вероятно от 8 или 9 автомобила. Беше трудно да се преброят фаровете, заради пушилката, която вдигаха автомобилите. Нали Дърк каза, че тук няма голямо движение? Очевидно сме улучили час пик, отвърна Кърт. Да се надяваме, че не са тук заради нас. Автомобилите спряха пред скалата и тихата пустиня се изпълни с глъчка. Фаровете пронизваха мрака, по вятъра се носеше прах и се дочуха гласове. Те не спореха, но обсъждаха разгорещено нещо на арабски. От входа на една пещера се появиха въоръжени мъже и се насочиха към новодошлите. Перките на хеликоптера върху скалата вече спираха да се въртят. Двама мъже изскочиха отвътре и се насочиха към ръба на склона. След малко изчезнаха в нещо, което приличаше на дупка, издълбана в скалата. Кърт предположи, че е тунел или скрит вход. Хайде, каза той, докато прислужникът е заед да паркира всички онези коли. Кърт залази зад нешком по пясъка, след няколко метра се изправи и затича. Джо го последва като се опитваше да не изостава. Какво предлагаш да направим? Попита той. Да влезем вътре и да се престорим, че сме с групата? Не, отвърна Кърт. Ще минем от задната страна на онази хеликоптерна площадка. Видях пътниците от вертолета да изчезват, без да се спускат. Някъде отгоре със сигурност има вход. Трябва само да го намерим. Глава 19. Над водите на Индийския океан Марчети издигна въздушния кораб до височина от 30 метра и после намали значително скоростта му. За да може дизайнът да бъде толкова изящен, трябваше да бъдат направени някои компромиси, един от които беше, че апаратът не може да лети без известно движение напред, което да осигурява подем. Двигателят изключи, машината се понесе свободно, а пътниците се притесниха. Все още падаме, каза Гамей. На 20 метра под тях морето беше спокойно и тъмно. Ако тя наистина беше права и тъмният цвят се дължеше на микророботи, плуващи с милиони под повърхността на водата, нямаше никакво желание да се озове сред тях. Един момент, каза Марчети. Той дръпна една ръчка и от двете страни на въздушния кораб се разкриха отделения. Марчети сякаш беше отворил едновременно предния капак и багажника на кола. Дочу се съскане от газ под налягане и два допълнителни балона се показаха от отворите. Те се издигнаха нагоре, бързо се напълниха с хели и опънаха въжетата, които ги държаха. Докато се издуваха, падането се забави и после спря. Наричам ги въздушни котви, каза с гордост Марчети. Ще ги приберем, щом започнем да се движим отново. Но до тогава, те ще ни помогнат да не паднем в питието. Гамей прие новината с облегчение. Лейлани и Пол изпитаха същото. Мисля, че трябва да вземем проба, каза Пол. На 12 метра над водата въздушният кораб спря. Марчети освободи малко количество хели и го спусна до метър и половина. После настрой уредите да задържат машината на тази височина. Достатъчно близо ли сме? Попита той. Пол кимна и се качи на задната платформа с телескопичен уред за събиране на проби в ръка. Внимавай! Добави Гамей. Нужни ми бяха години да те обуча. Не бих искала да започвам от начало с нов съпруг. Пол се засмя. Мисля, че няма да намериш толкова красив и привлекателен като мен. Гамей се усмихна. Беше сигурно, че няма да срещне друг, когото да обича повече. Пол застана на ръба, а Гамей се приближи зад него. Тя знаеше какво може да има отдолу и искаше да го върже като страж на върха на наблюдателен пост, но нямаше как да го направи, а и не беше необходимо. Те се намираха близо до центъра на големия кръг от течения в средата на Индийския океан. При нормални обстоятелства зоната беше тиха, без никакви вълни или ветрове. Водата под тях изглеждаше мазна и гладка, а слънцето блестеше зад гърбовете им. Всичко беше невероятно спокойно.
Усещаше се само лек бриз, който нямаше как да им създаде неприятности, докато се носят на метър и нещо над водата. Пол разгъна пръта, потопи стъкленицата във водата и взе проба. После я извади и я задържа във въздуха, за да може да изтече излишната вода, преди да я прибере. Гамей си сложи дебели пластмасови ръкавици и взе пробата с специална кърпа от микровлакна. Марчети ги беше уверил, че тя ще привлече и задържи всички микророботи, които може да има по стъкленицата. Гамей не видя някакви следи, но малките разбойници бяха микроскопични. Стотина от тях можеха да се поберат на върха на игла. Тя погледна водата в стъкленицата. Изглежда чиста, каза тя. Госпожа Траут затвори съда с капачка и го постави в кутия от неръждаема стомана с гумен отвор, който запечата здраво. После сложи кърпата във втора кутия. Гамей и Пол се загледаха във водата под тях, сякаш надничаха на дръба на някой кей. На няколко метра напред морето изглеждаше нормално. Но откакто делфините се бяха разпръснали, въздушният кораб беше прелетял над 3 км обезцветен океан. Стори им се много странно. Те не са на повърхността, каза Гамей, осъзнавайки истината. Можем да ги забележим, като погледнем право надолу, но под какъвто и да било ъгъл ще виждаме само чиста вода. Марчети се съгласи. Те плуват под повърхността. Трябва да вземете проба от по-дълбоко. Ако искате, мога да ни спусна до. Хайде да не го правим, каза Лейлани. Моля ви. Ами ако докоснем водата или нещо се обърка? Тя стоеше в основната част от кабината и гледаше надолу, защитена от една стена. Лицето й имаше зеленикав оттенък. Убеден съм, че мога да ги стигна от тук, каза Пол с обичайния си спокоен тон. Той легна по корем на платформата, а главата и рамената му се подаваха от ръба. Пол протегна дългите си ръце, за да достигне по-надалеч и спусна втора стъкленица колкото се може по-дълбоко. Марчети се приближи, Гамей направи същото. Пол извади пробата. Тя също беше прозрачна. Той я изхвърли и опита да се протегне още по-надалеч. Лейлани започна да протестира. Нещо не ми харесва, мърмореше тя с уплашен глас. Наистина ли искате да качите тези неща на борда? Кърт беше предупредил, че тя е нестабилна. Сега Гамей разбра защо. Лейлани настояваше да дойде с тях, а внезапно я обзе страх. Все някой трябва да го направи, обясни спокойно Гамей. По-добре да повикаме флота или бреговата охрана. Дръж ми краката, помоли Пол. Трябва да взема по-дълбока проба. Гамей клекна, сложи ръце на краката на Пол и ги притисна с всички сили. Тя чу Лейлани да промърморва нещо и да се отдалечава, сякаш роботите щяха да изскочат от водата като крокодили и да захапят Пол. Той разгъна пръта и се протегна колкото може повече. Успя да го потопи на около 2,5 метра. Докато го издигаше над водата, Гамей усети как тялото му се напряга. Пробата изглеждаше тъмна. Мисля, че хвана малко. Пол започна да прибира пръта, а Лейлани потрепери. Тя направи още една крачка назад. Всичко е наред, каза Марчети в опит да я успокои. В този момент мощен удар разтресе кораба. Той се наклони настрани и задницата се спусна подобно на покрита каруца, на която се е откачило едното колело. Пол се плъзна, удари се в перилото на платформата и за малко да падне зад борда. Гамей се плъзна с него, сграбчи колана му и се хвана за една тръба, която се подаваше от пода. Лейлани изпищя и падна, но се задържа за вратата на кабината. Марчети се хвана за кормилната конзола. Дръж се! Извика Гамей. Ти се дръж! Отвърна Пол. Аз няма за какво да се хвана. Още един удар и дирижабелът се изравни с хоризонта, но задницата се спусна още повече, подобно на камион за буклук, който изсипва товара си. Гамей стискаше с всички сили тръбата. Тя беше сравнително силна, но Пол беше висок 2 метра, тежеше 108 кг и Гамей едва го удържаше да не падне от платформата във водата. Тя почувства как коланът му се впива в пръстите й. Лейлани и Марчети стояха зад нея и се опитваха да помогнат. Балонът. Извика Лейлани и посочи към небето. Гамей погледна нагоре. Задната въздушна котва се беше откъснала и се носеше към небесата като балон на дете, изпуснат на панаир. В резултат на това, дирижабелът падаше към водата с опашката напред. Измъкни ни от тук. Извика Гамей. Веднага. Отвърна Марчети и се затича към кабината. Лейлани, помогни ми.
Докато Марчети се занимаваше с лостовете, Лейлани клекна дугама и изграбчи краката на пол. Въздушните винтове отпред се завъртяха, а корабът се понесе бавно напред. Сега стана още по-трудно да задържат пол. Гамей имаше чувството, че всеки момент ще падне зад борда. Тя видя как Лейлани се опитва да се хване по-добре. Въздушният кораб набра скорост, но все още падаше. Опашката беше само на около 30 см от водата. Пол изви тялото си назад, за да предпази лицето си. С увеличаването на скоростта, дирижабелът спря да пада. Сега! Извика Гамей. Тя задърпа с всички сили и с помощта на Лейлани, успяха да придърпат пол на платформата, като само главата и раменете му се подаваха от ръба. Гамей осъзна, че той все още държи пръта. Пусни това нещо. Изкрещя тя. След всички тези усилия. Възкликна пол. Забрави. Летателният апарат вече набираше скорост и тягата беше достатъчна, за да може Марчети да го изравни напълно. Гамей дръпна пол и го прегърна силно. Пол Траут, ако още веднъж ми погодиш такъв номер, ще умра. Каза тя. Аз също, отговори той. След това погледна Марчети и попита, какво стана? Нямам представа. Котвата се освободи сама. Сигурно е станала някаква повреда. Гамей погледна пол, изпълнена с благодарност, че е при нея, вместо във водата с онези неща. Изглежда, че ги беше споходил лош късмет. Или пък не. Тя се замисли за екипажа на Марчети. Отеро и Медсън бяха подкупени. Какво пречеше на някой от другите да се продаде? Тя запази тези мисли за себе си, погледна тъмната проба, която взеха и си напомни, че освен на пол, не може да вярва на никого други го от хората на изкуствения остров. Глава 20. Джинал Халиф крачеше разгневен из коридорите на своята пещера. Той отвори с ритник вратата на просторния си кабинет и ритна един стол, който имаше неблагоразумието да се озове на пътя му към бюрото. Сабах влезе след него и затвори внимателно вратата. Не могат да ме привикват като някакво малко момче. Изрева Джин. Не са те привикали, каза спокойно Сабах. Явили са се без предупреждение. Казали са, че идват тук и очакват да ме видят. Изкрещя Джин. Според теб това не е ли привикване? Джин седна зад внушителното бюро. Зад гърба му имаше огромна стъклена стена, през която се виждаше производственото хале на голяма фабрика на около 6 метра надолу. Мъже в защитни костюми настройваха някакви машини и подготвяха производството на следващата версия от микророботите на Джин. Тази смъртоносна нова партида беше предназначена за Египет и за Бента. Те просто помолиха, продължи Сабах. Като имам предвид тона и действията им напоследък, реших, че е по-добре да обещая, че ще присъстваш. Това е безочие. Извика Джин. Не можеш да обещаваш вместо мен. Джин познаваше много добре гневът, който сега кипеше в него, но досега не го беше насочвал към Сабах. Защо колкото сме по-близо до целта, толкова повече всичките ми приближени си губят ума и забравят къде им е мястото? Сабах беше на косъм да отвърне на тази грубост, но се сдържа. Остави ме. Каза Джин и махна властно с ръка. Вместо да се поклони и да излезе, Сабах заговори с равен тон. Не, аз те възпитавам от дете, откакто баща ти почина. И се заклех да те защитавам, дори и от теб самия. Затова сега ще говоря, а ти ще ме слушаш. Когато приключа, ще решиш какво да правиш. Джин го погледна изненаден. Обзе го желание да убие Сабах, задето не му се подчинява. Този консорциум, продължи Сабах, отпусна милиарди долари като възнаграждение за твоите усилия. Мъжете, които го управляват, са могъщи също като теб и от време на време имат право да показват мускули. Джин вперил магьосен поглед в Сабах и въпреки нежеланието си, се заслуша в думите му, както често се случваше още от детството му. Фактът, че идват заедно, продължи Сабах, не е добър знак. По-скоро подсказва опасност. Те са единни. Джин огледа кабинета си. Обзавеждането беше скромно, а по стените висяха древни оръжия. Погледът му спря върху един извития таган. Тогава ще ги избия до крак. Заяви Джин. Ще ги нарежа на парчета с собствените си две ръце. И какво ще постигнеш с това? Попита Сабах. Те не са дошли сами. Всеки води със себе си отряд въоръжени мъже. Общият им брой е почти равен на броя на нашите хора. Ще започне война. И дори и да спечелим, несъмнено другите ще поискат да си отмъстят.
За пръв път от много време Джин усети, че е уязвим и притиснат в ъгъла. Ако враговете му знаеха какви страсти са събудили в него, със сигурност нямаше да поискат да дойдат. Идват в най-лошия възможен момент, каза Джин по-спокойно. Трябва да се подготвим за други гости. Знаеш това. Ще се справим, успокои го Сабах. Добре, съгласи се Джин. Какво предлагаш? Да изпратим послание, което няма да предизвика война. Най-добре да им покажем това, което са дошли да видят. Единият ще погледне отблизо, а другият ще наблюдава отдалеч. По лицето на Сабах се появи злокобна сянка и Джин разбра. Учителят му беше възрастен и старомоден, но не и глупав. Заповядай да наводнят изпитателния басейн, каза Джин. Той е настроен да симулира нападение върху Асуан. Джин се усмихна злорадо. Чудесно! Продължете с демонстрацията. Осигурете им място на първия ред. Ще се радвам да видя как получават повече от това, за което се спазариха. Сабах веднага отгатна намеренията му и кимна. На твоите заповеди. Джин погледна през стъклената стена към работниците в халето. Машините работеха с пълна мощност. В края на производствената линия сребрист пясък се сипеше в жълт пластмасов бидон и почти го изпълни. Под него чакаха още 59 подобни контейнера, готови да приютят последната партида от неговата орда. Ако сметките му се окажеха верни, те щяха да пречупят волята на Азис и да принудят египетските военни да му предадат богатствата си. Глава 21. Кърт стигна до върха на отвесната скала няколко секунди преди Джо. Внимателно се взря в открилата се гледка. Видя хеликоптерната площадка, разположена на 3/4 от разстоянието до скалата. В средата й стоеше руски вертолет. Вратата на товарния отсек зееше отворена, а двама мъже, облечени като охранители, седяха в машината, пушеха от една цигара и разговаряха тихичко. Кърт се озърна, но не видя други хора. Можеш ли да се справиш и с двамата? Обърна се той към Джо. Приятелят му кимна. С един куршум два заека, каза той. Или в нашия случай с много жици. Кърт посочи към задната част на хеликоптера и Джо поена там, като се държеше за скалата. Щом Завала стигна до сивата машина и се прикри зад нея, Кърт излезе от скривалището си. Покри лицето си с кафтана и тръгна към мъжете с протегнати напред ръце, като не спираше да говори на висок глас за някаква изгубена камила. Мъжете скочиха като наелектризирани и се насочиха към него. Единият сложи ръка на оръжието си, но не го извади. Може би Кърт му приличаше на местен или пък му изглеждаше безопасен, защото държеше вдигнати ръцете си, докато се приближаваше. Наках, наках! Викаше Кърт, арабската дума за женска камила. Мъжете изглеждаха объркани. Те вървяха разгневени към него и не забелязаха, че Джо се промъква зад тях. Наках! Викна Кърт още веднъж и видя как мъжете се сковават и падат на колене. Двамата се строполиха тихичко по очи. Джо стоеше зад тях с лукава усмивка и електрошокова палка в ръка. О, къде е, къде е моята малка Наках? Довърши Кърт. Харесвам електрошоковете. Заяви Джо. Действат толкова бързо, че жертвите нямат време да извикат. В този момент мъжете се размърдаха и Джо отново натисна копчето. Мисля, че това им стига, доктор Франкенштайн, намеси се Кърт. Джо изключи електрошока и двамата охранители се отпуснаха. Кърт се наведе над тях и им инжектира по една доза приспивателно. Щом жертвите заспаха, Джо прибра електрошоковата палка и помогна на Кърт да пренесе мъжете до хеликоптера. Сложиха ги вътре, качиха се след тях и затвориха вратата. Няколко минути по-късно Кърт и Джо се показаха, облечени в тъмносините униформи на охранителите. Лицата и косите им бяха покрити с куфи и звезда. Звезда традиционна за арабите бяла или карирана памучна кърпа за глава, която се връзва за главата с лента, наречена агъл. Б.П.Р. Докато Джо се преструваше, че пази хеликоптера, Кърт затърси тунела. Той зърна процеп в скалата. Надзърна и видя стръмно спускаща се надолу стълба. Кърт слезе по нея и се изправи пред стоманена врата с електронна ключалка, подобна на ключалките във всеки хотел. Да се надяваме, че имаме резервация, промърмори тихичко той и затършува в джобовете на охранителя. След малко Кърт напипа карта ключ, пъхна я в четеца и я извади. Лампичката върху ключалката светна в зелено и той натисна дръжката. Лесно като детска игра. Прошепна доволно Кърт.
Сложи малко камъче между касата и вратата, за да не се затвори, изкачи се обратно до скалната цепнатина и свирна на Джо. Няколко секунди по-късно двамата вече бяха в тунела и слизаха по стръмните стълби. В дупката на Зайка, каза Кърт. Да се оглеждаме за Джаберлока звезда. Звезда измислено страховито чудовище, герой от едноименното стихотворение на Луис Карол от книгата Алиса в огледалния свят. Б. Пехре. Ще ми обясниш ли какво е това? Попита Джо. Така и не успях да разбера. Нещо сърдито и страшно, отвърна Кърт. Като го видиш, ще го познаеш. Спуснаха се по стълбите зад металната врата и стигнаха до лабиринт от тунели. Решиха да поемат по онзи, който водеше надолу и стигнаха до нов кръстопът. Имам чувството, че съм в ферма за мравки, прошепна Джо. Така е, съгласи се Кърт. Представям си как някакви огромни хора ни наблюдават през стъклото. Двамата продължиха надолу по тунела до още едно разклонение. А сега на къде? Попита Джо. Нямам ни най-малка представа, отвърна Кърт. Трябва ни или водач, или карта. Кърт вдигна вежди. Ако видиш светеща табела, намирате се тук, непременно ми я покажи. Не откриха табела, но пък Кърт забеляза нещо друго. Над главите им минаваха тръби. В тях вероятно имаше електрически кабели, а може би течеше вода или природен газ, всичко, от което се нуждае един производствен център. Трябва да открием фабриката, каза Кърт. Мисля да следваме тръбите. Продължиха по един от тунелите, като следваха тръбопроводите. Стигнаха до широк коридор, достатъчно голям, за да мине кола. Двама мъже в униформи, подобни на техните, вървяха насреща им. Кърт се постара да изглежда спокоен, но тялото му се стегна, готово за бой. Мъжете ги подминаха безмълвно и Остин си отдъхна с облегчение. Тунелът преля в просторна пещера с бетонен пот и 20-тина маси. Ярка светлина къпеше помещението. В другия му край се виждаха наредени хладилници и умивалници. Поздравления! Промърмори Кърт. Открихме столовата. А за пръв път не съм гладен, рече с разочарование Джо. Около три от масите седяха неколци на мъже. Странното бе, че не приличаха на охранителите на Джин. Тук има всякакви хора, прошепна Кърт. По-добре да се махаме. Кърт и Джо продължиха да следват тръбите и стигнаха една стъклена стена. Зад нея се виждаше нова просторна пещера. За съжаление тя не се къпеше в светлина като предишната. Единственото, което успяха да видят бе, че вътре има басейн с олимпийски размери. В средата му се издигаше нещо голямо. Какво е това? Оздравителен спа-център? Прошепна Джо. Няма да е, ако ни открият. Огромен басейн, продължаваше да мисли на глас Джо. Напомня ми за този във Вашингтон, който използваме за симулации. Става все по-любопитно и по-любопитно, както казва Алиса, рече замислено Кърт. Явно тези момчета правят симулация на нещо. На течения. Или пък на вълни. А какво е онова нещо в средата? Нямам представа, отвърна Кърт. Да огледаме отблизо. Скоро се натъкнаха на някаква врата. Зад нея имаше стълба, която ги отведе до нещо като съблекалня, в която висяха защитни бели костюми. Май е време да се преоблечем, каза Кърт. Мислиш ли, че се налага? За камуфлаж, отвърна Остин. А и ако там долу има от онези микророботи, ще е по-добре да бъдем защитени. Кърт и Джо навлякоха върху униформите по един костюм. После отидоха до басейна и застанаха до водата. Кърт забеляза, че нещото в средата не е модел на кораб или на брегова линия, а някакъв голям извит обект, вклинен между двете стени на басейна. От едната му страна нивото на водата беше високо, а от другата се виждаше само тесен, извит канал. Двамата Джо се спуснаха още няколко стъпала и отвориха нова врата. Вече се намираха под нивото на водата и се взираха в средната част на обекта през прозрачна стена от плексиглас. Това съм го виждал и преди, промърмори Кърт. Прилича на язовирна стена. Външният слой е от разтрошени скали и пясък. Сивото ядро в центъра най-вероятно е от водонепропусклива глина. Долната част е позната като прекъсваща завеса. Вероятно е направена от бетон и пречи на водата да мине под бента. Той посочи към задната част на обекта. Те дори пълнят басейна, сякаш е язовир. Защо им е да правят модел на бент? Зачуди се Джо. Не знам, но имам чувството, че отговорът няма да ни хареса. В
В този миг звук от включване на генератор ги накара да замръзнат по местата си. Секунда по-късно, лампите на тавана светнаха. Кърт забеляза през водата размитите силуети на мъже в бели защитни костюми. «Престори се, че работиш нещо», каза той. Джо се захили. «Сигурен съм, че тук някъде има надпис изход, който трябва да огледам. Звучи ми като работа за двама души». Кърт и Джо се качиха по стълбите и излязоха от нишата за наблюдение. После махнаха на облечените като тях мъже от другата страна на басейна, които също ги поздравиха и отново влязоха в съблекалнята. «Сега какво?» попита Джо. През прозореца Кърт видя в помещението да влиза нова група мъже. Те не бяха в защитни костюми, а в изискани дрехи в тон с арабската традиция. Един мъж от персонала им посочваше разни неща. Зад тях вървеше брадат човек в сив кафтан. «Това е Джин», посочи го Кърт, беше го виждал на снимка. «Кои са другите?» попита Джо. «Приличат на важни особи на обиколка», отвърна Кърт. Джин поведе рабите към другата страна на басейна до стълбите, по които Кърт и Джо се бяха качили преди малко. После се спуснаха до нишата за наблюдение под нивото на водата. «Дошли са за някаква демонстрация», прошепна Кърт. «Мразя да бъда по-разумният», започна Джо, «но може би е добре да си плюем на петите, докато са заети с това». Кърт поклати глава. «Мъдър съвет, приятелю. Но сега разполагаме с места на първия ред. Най-вероятно ще имаме възможност да видим какво планират да правят. Мисля, че е належащо да останем облечени в тези костюми, за да не се набиваме на очи». «Належащо». Това беше думата на деня в моя календар миналата седмица. Не мислех, че ще ми се отдаде случай да я използвам. Радвам се, че си обогатяваш речника. Ами ако някой от тях реши, че е належащо да ни попита какво правим тук, или да ни накара да направим нещо, като например, да включим някоя голяма машина, а ние не знаем как. Ще натиснем няколко копчета, ще дръпнем 2-3 ръчки и ще се престорим, че сме специалисти, отговори спокойно Кърт. В това ни бива. Именно. Кърт искаше още малко да успокои Джо, но вниманието му бе привлечено от няколко машини, които забръмчаха. Той видя как Джин ръкомаха и говори, но през стъклото не можеше да чуе думите му. «Сякаш гледаме телевизия с изключен звук», каза Джо. В далечния край на басейна неколцина човека от персонала закачиха за куката на един кран голям жълт бидон. От вниманието, с което се отнасяха към тази операция, както и от виковете им и факта, че само работниците с бели защитни костюми доближаваха бидона, Кърт се досети какво има вътре. «С звук или не», каза той, «мисля, че ни предстои да видим истинско представление». Глава 22. В просторното помещение около басейна думите на Джин към Мустафа от Пакистан и Ал Рама от Саудитска Арабия ехтяха с странна дисхармония. Той успяваше да изглежда любезен и спокоен, поне в собствените си очи, въпреки кипящото в него желание да ги удуши с голи ръце. Но беше готов да им даде урок. Всъщност, цели два урока. Сабах се приближи. «Раздели ги». Прошепна му той и отстъпи назад, за да не се набива на очи. Джин не реагира на думите му. Съгласи се на тази демонстрация по молба на Сабах, но сам щеше да реши какво ще се случи от тук нататък. «В басейна пред вас виждате модел на Бента Фасуан», каза Джин. «Скоро той ще изиграе главна роля в една демонстрация на моята мощ». «Не разбирам», погледна го въпросително Ал Рама. «Генерал Азиз ви окоръжи със своя отказ да плати обещаното. Той има свои причини да го направи, но една от основните сред тях е Бентът. Докато съоръжението съществува, Египет разполага с поне 5-годишен запас от вода, но Азиз не познава моята сила и гняв». Джин вдигна радиостанцията и натисна копчето. «Започвайте». Машините заработиха. Кранът се премести и приближи бидона до крайната му позиция над водата. Кабелът, завързан за долната част на жълтия съд, се опъна и той започна да се накланя. Сребристият пясък започна да се изсипва. Милиони от микророботите на Джин паднаха в басейна и се разтвориха като захар в чай. Водата стана мътна и сива. «Издайте им нареждане», заповяда Джин. В контролната зала високо над тях някой натисна копче и изпрати кодирана заповед. Мътната вода се раздвижи. Сивият облак се сгъсти и се насочи към ръба на Бента като тъмен дух, който плува във водата. «Какво става?» попита Мустафа. «Бентът е направен от различни материали», каза Джин.
Лесно се изгражда и се държи на място от собствената си тежест, но не е напълно непромокаем за водата. Докато говореше, сребристият пясък се полепи на две места към ръба на бента. Едното близо до неговия край, а другото, на около една трета от разстоянието до подножието на извитата стена. След около минута, ясно се виждаше как малките машини буквално го разрязват. Забележително е с каква скорост дълбаят. Възкликна Алрама. Разбира се, истинският бент е много по-дебел, отбеляза Джин, но ефектът ще е същият. Просто ще отнеме повече време. Мисля, че ще приключат за няколко часа. След няколко минути първата вълна от роботи достигна ядрото на бента. Вече не напредваха толкова бързо, но продължаваха да дълбаят и не след дълго в стената се образува дупка. Появи се малък теч. Скоро, под напора на водата зад стената, течът се превърна в мощна струя. В реални условия ефектът ще бъде много по-драматичен, обясни Джин. Язовирът на Асуан съдържа милиарди тонове вода. Дори и в този умален модел, дупката бързо започна да се разширява. Скоро диаметърът и стана 5 см, а после 10. Няколко секунди по-късно от горната част на бента се откъсна голямо парче и падна, като повлече миниатюрния път и колите с себе си. Водата от пълната част на басейна потече през дупката и се изсипа от другата страна като водопад. Но долният тунел през бента направи демонстрацията наистина интересна. Докато водата се изсипваше отгоре, постигна нещо като равновесие. Сега водопадът течеше по-бавно, тъй като водонепромокаемото ядро от глина устояваше на ерозията. Бентът не пада, забеляза Мустафа. Наблюдавайте долния тунел, каза им Джин. Втората група роботи най-накрая пробиха от другата страна и след няколко минути по-голямото налягане в долната част на басейна разшири тунела до няколко сантиметра. Водата изригна от другата страна в мощна струя. След още минута ядрото се срина в центъра и остави дълбок петоримскообразен прорез. Огромна вълна проби бента и се разби в тесния канал, който всъщност беше модел на реката Нил. Тя наводни миниатюрните брегове и понесе пръста, пясъка и малките кутийки, поставени вместо сгради. Тестът беше успешен. Бентът беше пробит, а Нил преля в невиждани размери. Мустафа и Алрама гледаха шокирани разрушенията. Джин се усмихна тайно и отстъпи назад. Моментът беше настъпил. Сабах държеше вратата зад него. Мустафа се обърна към тях ухилен и в очакване. Той кимна на Сабах. Изражението на лицето му напомни на Джин за крадец с плячка в ръка. Сабах не помръдна. По лицето на Мустафа се изписа объркване, а след това гняв и страх. Той осъзна, че Сабах не би убил господаря си. Крадецът с плячката беше заловен и лицето му го показваше. Мустафа се пресегна към оръжието си, но Сабах дръпна Джин и затръшна вратата. След секунда, тя вече беше плътно залостена, а дъждът от куршуми по нея отекна само като силен звън в ушите. Мустафа закрещя от другата страна. Какво правите? Какво означава всичко това? Джин натисна копчето на интеркома. Много просто. Опитахте се да настроите мой служител срещу мен, но той издържа теста. Сега ще си понесете последствията. Последваха удари с юмрук по вратата и проехтяха още няколко изстрела. Джин се зачуди как рикошетите не засегнаха нито един от двамата мъже. Алрама закрещя. Джин, бъди благоразумен. Аз нямам нищо общо с това. Джин не им обърна внимание. Той отново доближи радиостанцията до устата си. Обявете начало на храненето. Горе, в контролата зала, операторът натисна друго копче. Жълтият бидон се наклони и от него застрои сребрист пясък. Водата отново стана тъмносива. От външната страна на басейна, където стояха Джин и Сабах, водата сякаш завря. В нишата за наблюдение ефектът беше по-силен. Мустафа гледаше през прозрачната стена. Една заплашителна фигура, тъмна като мастило на октопод, се спусна напред. Тя се полепи върху гладката повърхност на плексигласа и се разтла по него. Мустафа замръзна. Алрама го избута и се вкопчи в дръжката на заключената врата. «Пуснете ме!» крещеше той. «Мустафа е виновен. Аз нямам нищо общо». Дочу се странно дращене и слоят по плексигласа стана по-тъмен и плътен. Мустафа забеляза, че се образуват пукнатини. Те се разпростряха като паяжина по плексигласа и на две места станаха по-дълбоки. Дращещият звук се усили, сякаш някой прокарваше ногтите си по черна дъска.
Плексигласът завибрира, а водата зад него закипя. Гладката стена изпука заплашително. Алрама продължаваше да блъска по вратата и да умолява Джин да го пусне. Мустафа се разтрепери и падна на колене. Не! Изкрещя той. Не! Плексигласовата стена се пропука и поддаде. Водата нахлу в нишата. Мустафа се опита да плува, но руякът от сребрист пясък го покри, проникна през дрехите му и задълба в кожата. След това го повлече към дъното на басейна. Мустафа няколко секунди се бори като пронизана с харпуна риба, но много бързо се отпусна. Водата се отсвети в червено. Алрама беше сполетян от същата участ.